направил. Айзенхауер скоро разбрал, че извънземните не спазват споразумението. Из цялата страна откривали мутирали животни и хора, а много отвлечени явно не били върнати на Земята. Американците открили, че извънземните си взаимодействали с Съветския съюз и че, казва Купър, били манипулирали човечеството чрез тайните общества, мистицизма и религията от много дълго време. Те имали контрол над ума на Адолф Хитлер и всички онези зли хора, които донесли толкова много страдания на човечеството. Айзенхауер създал комисия, която да разследва какво става. Източниците на Купър казват, че тя се състояла от членове на Съвета за международни отношения и обществото Джейсън. Збигнев Бжезински, подстрекателят и първият директор на тристранната комисия, бил също директор на тази нова комисия през първите 18 месеца, след което властта била поета от Хенри Кисинджър. Тази група била наречена Куантико II, поморската база в Куантико, Вирджиния, където се събирала. Нелсън Рокфелер си бил построил убежище в Мериланд, до което можело да се стигне само по въздух и което било специално пригодено за срещите на тази група и MJ-1-2. Това място имало кодовото име Country Club. Накрая те решили, че единственият начин, по който можели да постъпят, бил да продължат да търсят дружески връзки с извънземните. Работните взаимоотношения продължават от тогава, макар и не без конфликти и несъгласия. Е, това е хипотезата на Бил Купър. Какво да правим с нея? Що се отнася до мен, интуицията ми подсказва, че му е подадена известна дезинформация, но при положение, че най-добрата дезинформация съчетава истина с измислица, не трябва да зачеркваме всичко по доста арогантния начин, по който са го направили някои. Никой няма монопол върху истината, особено когато службите за сигурност на братството подхвърлят навсякъде дезинформация. Може да е имало контакт между американския елит и извънземните, макар че не е задължително да е било физическо взаимодействие. Той може да се е осъществил чрез ясновидски източници, каквито илюминатите използват. И за да бъдем честни, Купър подчертава факта, че горната история е хипотеза и че е напълно възможно да е служил на дезинформаторите за подхранване на мита за чужда заплаха, мит, който може да послужи за оправдание на извънредно положение в глобален мащаб и на централизиране на цялата власт. Вярвам, че последното е най-малкото много, много вероятно. Каквато и да е реалността, време е политиците пинокиовци по света да се изправят на крака и да започнат да ръкомахат, докато истината бъде разкрита. Друг вътрешен, който казва, че иска хората да знаят какво става, е Боб Дин. Той казва, че служил в американската армия в продължение на 27 години и че бил повишен до строго поверителното космическо ниво, най-високото в НАТО, докато служил в щаба на Върховното главнокомандване на Обединените въоръжени сили на НАТО в Европа. Според него много НЛО били проследени от силите на НАТО през 50-те и 60-те години. Той предполага, че е започнало разследване под прикритието на проучване, наречено оценка на възможна военна заплаха за Обединените сили в Европа. То включвало доклад за предполагаемите 12 тела на извънземни, намерени в Северна Европа през 1962 година. В доклада се заключавало, казва Дин, че планетата била обект на подробно проучване от различни извънземни в продължение на стотици, а възможно и хиляди години и че тяхната технология била стотици години по-напред от нашата. Аз определено съм съгласен с анализа. Дин цитира Виктор Маркети, бивш специален помощник на изпълнителния директор на ЦРУ, който казал в частен разговор през 1979 година. Извънземни същества наистина са осъществили контакт с нас, а може би дори са ни посетили и американското правителство, съвместно с другите сили в Европа, е твърдо решено да държи на страна тази информация от широката публика. Целта на тази международна конспирация е да се запази достатъчна стабилност между нациите по света и съответно да се запази промишления контрол над съответните народи. Защото ако тези правителства признаят, че има същества от открития космос с интелект и технологични способности, очевидно далеч надвишаващи нашите, това, след като бъде напълно възприето от средния човек, би могло да разруши основите на традиционната структура на властта на Земята. Политически и законови системи, религиозни, икономически и социални институции биха станали безсмислени за широката публика. Националните иерархични учреждения, дори цивилизацията, каквато я познаваме, биха се сгромолясали в анархия. В своята книга изследователят Тим Гуд изказва предположението, че кралските военновъздушни сили са имали безброй преживявания с НЛО и че центърът им за разследване на НЛО се намира в щаба на военните служби за безопасност в имението Радлоу на кралските военновъздушни сили в Уилча. Говори се, че отделът за НЛО работи тайно под прикритието на организация, наречена поред оплаквания от летене. Този отдел се състои от офицери, обучени в контраразузнаването, и може би от тук явлението с кръговете в посевите систематично се омаловажава сред обществеността. Мотивите в посевите са се появявали по целия свят, но чак когато поразително подробни геометрични фигури започнаха да се появяват в Южна Англия в началото на 90-те години, тази кампания за дезинформиране наистина започна. По това време общественият и медиен интерес нарасна до такава степен, че трябваше да се направи нещо, за да бъде спрян. Хората задаваха въпроси за
възможните причини и започваха да осъзнават, че в живота и Вселената има повече неща, отколкото са били накарани да вярват. В добавка към няколкото измамници материалисти, които се опитваха да покажат, че явлението може лесно да бъде обяснено, избухнаха организирани кампании за погаждане на номера и дискредитиране на най-известните изследователи на кръговете сред посевите. Появиха се никому непознати лица, които твърдяха, че те са направили всички кръгове и посевите, появявали се през десетилетията по целия свят. Колкото и нелепо да изглежда, обществеността, която като цяло е невероятно наивна, прие идеята, че цялото явление е мащабен номер. Интересът към кръговете в посевите спадна драстично. Те все още се появяват с истински геометрични фигури, но само ентусиастите знаят сега за тях. Медиите напълно загубиха интерес, защото са точно толкова наивни и непостоянни, колкото и широката публика, а дори и повече в някои случаи, и защото, разбира се, имат начело дребни душици и господар, пред когото да раболепничат. Аз обаче смятам, че събитията отново ще върнат кръговете и снивите на обществената сцена. Определено се извършва фантастично покриване, що се отнася до НЛО. Но на какво? Извънземни, които се приземяват тук, които си взаимодействат с елита и които отвличат човешки същества. Или всичко това е димна завеса, скриваща онова, което настина става. Други изследователи, въпреки че са съгласни по основните теми за конспирацията за новия световен ред, вярват, че изявленията за извънземни са само дезинформация и че истинските НЛО, за които хората съобщават, са в действителност човешка технология. Аз мисля, че са и двете. Те казват, че тази съвременна технология, която е далеч по-напред пред всичко останало, за което обществеността знае, не е била предадена от извънземни в подземни бази, а е била разработена от учени илюминати. Някои твърдят, че това може да е започнало след войната, когато американците са се добрали до нещата, направени от нацистките учени, които братството се погрижило да избягат от Германия. Определено изглежда, че към края на войната нацисткият научен елит и този на братството са разработили антигравитационна технология, която използва естественото енергийно поле на Земята за своето захранване. Тя била толкова тайна, че Хитлер вероятно не е знаел нищо за нея, защото е нямал контрол над събитията, знаело е братството, което го е контролирало. Твърди се, че тази нацистка техника изглеждала като НЛО, описано от толкова много хора. Американската академия за алтернативни науки твърди, че притежава подробности за нея. Докато чаках да бъда интервюиран в една телевизионна станция за първото издание на тази книга, в коридора ме спря един американец. В книгата, каза той, да не би да казвате, че американските военни разполагат с техника като на НЛО. Казах, че точно това казвам. Да не би да казвате, че я държат в С-4 в Невада. Отново отговорих утвърдително. Прав сте, каза той. Работил съм там и съм виждал как летят. Невероятна гледка. Да не повярваш на очите си. Един физик, Боб Лазър, казва, че той също работил в С-4 и е виждал летящи чинии в хангарите. Той казва, че те работили на основата на антигравитационна технология, при която материята и антиматерията се унищожават взаимно и в резултат създават енергия чрез електромагнитно поле. Съществува пълно съгласие, че извънземните космически кораби са истински, но някои учени смятат, че са построени и задвижвани от хора, а не от извънземни. Според тази теория дезинформацията за кацания на извънземни е само начин да се прикрие технологията, с която разполагат, и която, ако стане общодостъпна, би променила световната икономика и би освободила хората от силната им зависимост от системата, защото технологията, използвана за издигането на тези кораби е същата като тази, която би осигурила свободна енергия за всички без необходимостта да се използват от живели времето си горива. Както казах, много вероятно е също така темата за отрицателно настроените извънземни да е използвана за подготвяне на общественото мнение за обявяването на идването на същества от друг свят, което ще оправдае извънредното положение в глобален мащаб и централизирания контрол. Всичко е възможно. Тук отново има почти пълно единодушие сред изследователите на тези теми. Елитът на братството е можел да пътува в пространството с каквито и да е средства, било то човешки или извънземни, още през 50-те години и много учени са съгласни, че са създали бази на Луната и Марс по проект, станал известен като Алтернативните три. Това било името на явно измислена история, която вероятно е поблизо до истината, отколкото се мисляло в началото. Може би илюминатите знаят, че планетата ще претърпи някаква голяма промяна на всички нива и искат някаква застраховка, кой знае. Онова, в което съм сигурен, е, че първият човек е кацнал на Луната преди 1969 година. Когато Аполо 11 се приземи с Нил Армстронг и неговите думи, една малка крачка за човека, една гигантска крачка за човечеството, това било хитра историйка ала Уолт Дисни. Тази гигантска крачка е била направена години по-рано с техника, далеч по-модерна от тази на Аполо. Астронавтите от това първо кацане на Луната били шокирани от онова, което видели там, защото като повечето нисши служители от контрола на мисията те не знаели как се е зародило всичко.
колко смаяни трябва да са били, но те знаели каква е цената на проговарянето. Според Ото Бейндер, който работел по космическата програма на НАСА, важни откъслеци от разговорите между контрола на мисията и екипажа на Аполо 11 след приземяването им на Луната не са станали обществено достояние. Той казва, че хората, използващи VHF приемници за приемане на предаванията от НАСА, чури следния разговор, контрол на мисията, какво, по дяволите, беше това? Какво става? Някаква неисправност. Нийл Армстронг, тези бебчета са грамадни, са огромни. О, Боже, да не повярваш! Казвам ви, навън има други космически кораби, строени в другия край до ръба на кратера. Те са на Луната и ни наблюдават. Още по-поразителното е, че на борда на онези космически кораби може да е имало американци. Каква шегичка? Има голяма вероятност също така информацията, която ни е дадена за естеството на атмосферата на Луната и Марс, да е невярна и да е далеч по-дружелюбна, отколкото са ни накарали да вярваме. Когато през 1960 година президентът Кенеди се съгласил на програма, която да отведе човек на Луната до края на десетилетието, без да осъзнава той предоставил на елита на братството прекрасно средство за източването на огромни суми от правителствената система, предназначени за официалната космическа програма, и да ги влива в неофициалната. Изследователите предполагат, че американците и Съветският съюз на ниво братство са работили заедно по време на Тънар студена война, още едно творение на илюминатите. Тя била средство за сплашване на населението и от двете страни, което изстрадало ужасни трудности, докато техните правителства изхарчили безброй милиарди за проучване и създаване на оръжия. Без съмнение имало и други причини. Пред нито една от страните нямало изгледи да използва оръжията, идеята не била такава. Контролът чрез световна пойна бил заменен със страха от световна война. Щом едната страна била стигнала твърде далеч в технологично отношение, те щели да предадат информацията на другата чрез мрежата на братството. След достигането на запасите до определено ниво, създаването на повече оръжия не можело да бъде оправдано освен въз основа на необходимостта да си по-напред в технологично отношение от другата страна. Ако били сигурни, че едната е доста понапреднала от другата, и двете можели да продължат да изискват и да получават повече пари за нови изследвания и разработки. Това е особено важно в Америка, където най-малкото те трябвало да служат само на думи на демократичната подотчетност. По-голямата част от тези пари за разработки били вложени в антигравитационната технология, идваща или от извънземните, или от собствените им учени, както ви харесва, и в изграждането на огромни подземни бази, където тайната била гарантирана. И отново изследователите, които са за и против извънземните, са съгласни, че подземните съоръжения съществуват, макар да има различия по въпроса за точната причина за тях. Част от бюджета за Звездни войни също била използвана за тези тайни цели и за други тайни проекти, неизвестни на хората и дори на по-голямата част от избраното правителство. САЩ били опоненти на Съветския съюз? Едва ли? Нишите нива и на двете. Правителства и народите може и да са мислили така, но елитът на братството и от двете страни бил от един и същ отбор и играел за един и същи капитан, Луцифер, а вероятно и за групата от негативно настроени извънземни, които действали чрез тяхното съзнание. Илюминатите и разклоненията на братството, които контролирали ЦРУ, се нуждаели и все още се нуждаят от непрекъснат поток от огромни суми за тайните проекти, в които участват. Сред тях са нещата, които споменах, както и всички други манипулации, документирани в книгата, като подкрепа на граждански войни и деспотични диктатори, които ЦРУ тайно е поддържало и издигало на власт, за да обслужват неговите интереси. Следващият път, когато видите някой американски президент да слага ръка на сърцето си и да говори за американската защита на свободата, ще бъда съгласен с вас, ако си умрете от смях. Един от основните начини за финансиране на тайните проекти е чрез търговията с наркотици. Клоновете и елементите на братството в рамките на ЦРУ и някои от другите тайни служби по света контролират световния пазар на наркотици. Купър и други автори са заявили това и то за малко не стана публично. Достояние след аферата Иран Контри. Онези, които разследват връзката на ЦРУ с наркотиците, казват, че тя започнала в края на 50-те години. Твърди се, че ЦРУ и други агенции уредили транспортирането на наркотици от Южна Америка по море до нефтените съоръжения, пускащи сонди по американския бряг. Оттам те можело да се изнесат на сушата под прикритието на петролните операции. Сега ЦРУ и други клонове на братството, като британското разузнаване и израелската агенция Мусад, контролират целия световен пазар на наркотици. Колкото повече се затягат законите чрез Тънар войни срещу наркотиците, толкова по-висока става цената им на улицата. Американските власти са толкова отдадени на войната срещу наркотиците, че са позволили на американските нефтени компании да превозват до Южна Америка химикали, необходими за производството на наркотици. Историята на аферата Иран Контри по време на управлението на Рейгановата администрация, в която бе замесен Оливър Норт, бе върхът на фантастичен айсберг, а вижте колко лесно я покриха. Американският народ и медии заслужават да се насочи ракета към задните им части, че са допуснали това.
Инвазията в Панама от американски военни сили през 1989 година, която отне 26 живота по време на операцията «Справедлива кауза» и доведе до отвличането на президента Мануел Нориега в Америка, бе свързана с тайни операции с наркотици и пари от наркотици, изпрани чрез Панама, едно име, което непрекъснато се появява, докато чета написаното от разследващите всичко това, е Джордж Буш, членът на Съвета за международни отношения, тристранникът, бившият началник на ЦРУ и президент на САЩ преди Бил Клинтън. Твърди се също, че е бил президент. 1 на 21. 12, 1989 година Белият дом, раздразнен както от отношението на генерал Нориега, диктатора на Панама, към демократичните му противници, така и от участието му в наркокартела, внасящ контрабандно наркотици в САЩ, срещу Нориега има сериозни обвинения за престъпна дейност във Флорида, санкционира американската военна интервенция в Панама. Непосредственият повод е убийството на американски войник във военната зона на САЩ около канала. Самият Нориега е свален бързо, предава се и е отведен със самолет, за да бъде съден във Флорида. Б.П. На офшорното подразделение на Запад Ойл, по времето, когато офшорните нефтени права на компанията били използвани за внасянето на наркотици през 50-те години. Сега няма да е честно да отправяме обвинения към господин Буш, както правят някои изследователи, ако той е невинен. Определено единственото правилно нещо са твърденията за господин Буш във връзка с наркотиците и финансовите интереси на семейството му в Панама да бъдат открито и публично опровергани с неоспорими доказателства, за да не остане каквото и да било петънце върху него. Същото се отнася и за твърденията за контрабандата с наркотици в ЦРУ, докато е работел там. Всички доказателства свидетелстват за координирана кампания на братството, с която да се предостави възможност на младите хора да взимат и да се пристрастят към наркотиците. Днес не е проблем да се намерят наркотици дори и за децата. Братството е във война с младите хора по света. Той иска да ги вижда другирани, духът им разстроен, умовете им пълни с глупости. То знае, че енергията и естественият идеализъм на младите може да създаде проблеми пред неговите зловещи амбиции. То трябва да прекърши младите и точно това се опитва да направи. Време е младите хора на тази планета да отворят очите си и да откажат да бъдат програмирани. Протоколите изясняват как братството е възнамерявало да отвлече вниманието на младите и на гои изобщо през този век. Те искат хората да спрат да мислят самостоятелно и колко добре са се справили с това. За да не могат масите да се досетят какво ги очаква, ние ще отвличаме вниманието им с развлечения, игри, забавления, страсти, народни дворци. Скоро чрез пресата ще започнем да предлагаме всякакви състезания в изкуството, спорта, тези интереси най-накрая ще отклонят ума им от въпросите, по които ние ще трябва да им се противопоставим. Когато отвикнат да разсъждават самостоятелно и да правят самостоятелно избора си, хората ще започнат да говорят на същия език като нас, защото самите ние ще им предлагаме нови насоки на мисълта, естествено чрез такива хора, които няма да бъдат подозирани в солидарност с нас. Протокол на Илюминатите 13. Не искам да изкарвам Джон Ф. Кенеди по-светец, отколкото е, защото не вярвам да е бил такъв. Някои членове на семейство Кенеди, особено баща му, са участвали в някои доста зловещи операции, както е документирано от други изследователи през годините. Но явно държа. Ф. Кенеди е имал някои неща на ум, които да не са пасвали на братството. Точно за това той загуби живота си в Далас, Тексас, на 22 ноември 1963 година. През 1960 година той едва успял да се добере до властта само 100 000 глас повече, а братството вероятно е искало неговия опонент, Ричард Никсън. Естествено въпросите, а, кой уби Кенеди и, б, защо? Са обгърнати в пълна мистерия и са много оспорвани. За човек с очи и мозък няма никакво съмнение, че той е бил убит по време на операция във военен стил, доказателството, че е бил убит от самотния убиец, Ли Харви Осуалд, е толкова хистерично, че няма да обиждам интелигентността ви с него. Осуалд бил замесен в тайните американски служби. Той бил подготвен от дълго време, а убийството на Кенеди не било решение в последната минута. То било внимателно организирано. От братството, тайното правителство на САЩ. За мен е ясно кой, но какво да кажем за защо? Кенеди бил лоша новина за елита на братството. Той обещавал да разбие ЦРУ на 1000 парченца. Някои изследователи казват, че той бил научил за операцията с наркотици и заповядал да бъде спряна. Той определено искал да подреди Федералния резерв, картелът на банковите интереси на братството, който контролира американската икономика и осигурява на американското правителство възможност да отпечатва свои, освободени от лихва пари, и искал да излезе от организираната от братството Виетнамска война и да сложи край на студената война с Съветския съюз. Всички тези неща нанасели удар в самото сърце на операциите и дългосрочните планове на братството. Онези изследователи, които приемат твърденията за връзка с извънземните, казват, че Кенеди бил разбрал и за тях и планирал да го разкрие, но аз не твърдя, че това е вярно. Доказателствата, намерени от смелите хора, които не биха приели прикриването, кристално ясно. Показват, че Осуалд може и да не е бил убиецът и че куршумът убиец е дошъл от друга посока.
Това проличава и от един филм, заснет от случайен свидетел на име Абрахам Запрудер и укриван от правителството дълги години. Осуалт казва, че е бил подготвен, но за удобство е убит от друго подставено лице, собственика на нощен клуб Джак Ръби, преди да може да се яви на процеса. Свидетели, видели неща, които уронват прикриващата версия за събитията, са измъчвани, заплашвани или убивани. Тялото на Кенеди било отнесено със самолет от Далас във Вашингтон за аутопсия от военни патолози, които щели да направят това, което им е заповядано, и да съставят верния доклад. Днес близо до мястото на убийството като два сивкави пръста, насочени към света, е изправен обелиск, посветен на масонството. Това е удар на братството срещу САЩ. Кенеди бил заменен от неговия вице-президент Линдън Джонсън, масон. Твърди се, че Джонсън незабавно заповядал окървавената и надупчена от куршуми кола да бъде почистена и поправена, унищожавайки по този начин повечето доказателства. Освен това сложил край на политиката на Кенеди за отменяне на Федералния резерв и излизане от войната с Виетнам. При неговото управление войната бързо ескалирала и след приключването и кратко били отнети 2 милиона азиатски и 58 хиляди американски живота и били изхарчени 220 милиарда долара. Виетнамската война била гротескно човешко и финансово убийство в класическия стил на братството. Студената война също продължила, а разходите за оръжия се увеличили многократно, точно както искало братството. Джонсън сформирал патетичната комисия Уорън за разследване смъртта на Кенеди. Ерл Уорън бил масон и цялата работа била очевадно прикриване. Някои свидетели казват, че свидетелствата им били променени и дори подписите им фалшифицирани. По-голямата част от комисията се състояла от хора от Съвета за международни отношения и покриването било осъществено от масона от 33-та степен ДЖ, Едгар Хувър, началникът на ФБР, и от още един масон, бившият директор на ЦРУ, Алан Уелш Далес. 5 години по-късно братът на Джон Ф. Кенеди, Робърт, бил убит в хотел Амбасадор в Лос-Анджелис, след като произнесъл реч по време на кампанията си за спечелване на президентските избори от демократите. Вярвам, че той, Мартин Лутър Кинг, Мерилин Монро и Джон Ленън са убити от една и съща сила. Братството създава и унищожава президенти както си поиска и положението е същото и в други държави. Според Бил Купър и други, президентът Никсън възнамерявал да се бори до край, когато бил заплашен с импичмент заради скандала Уотергейт 1. Братството изобщо не искало да чува за импичмент и му наредило да подаде оставка. Когато той отказал, щабът на Обединените сили изпратил поверително съобщение до командирите на американските военни сили по целия свят. Според Купър, който твърди, че е виждал съобщението, докато работел за морското разузнаване, в него се казвало, при получаването на това съобщение, повече няма да изпълнявате никакви заповеди от Белия дом. Потвърдете получаването. След 5 дни Никсън подал оставка. Кой го заменил? Масонът от 33-та степен Джералд Форд, който през 1974 година направил Нелсън Рокфелер свой вице-президент. 33-та степен е разделена на две, единият знае истинския план, другият – не. Днес тайното правителство на братството продължава да контролира САЩ и продължава приготовленията си за глобален удар. В една книга от Боб Удуард, един от журналистите, разследвали Уотергейт, вече се изказва предположението, че икономическата политика на президента от Демократическата партия Клинтън се направлява от Алан Гринспан, председателят републиканец на борда на Федералния резерв, който бе назначен от президента Рейган и преназначен от президента Буш. Гринспан е член на Билдерберг, тристранник и член на Съвета за международни отношения. Клинтън също обяви засилване на търговските връзки с Китай. Въпреки позорното състояние на гражданските права в тази страна, но пък парите винаги са по-убедителни от принципите. Дали Бил Клинтън е масон от 33-та степен, както предполагат някои изследователи? Дали изобщо е масон, или е член на някое друго тайно общество от типа на братството? Бил ли е някога такъв? Какви са връзките му с Съвета за международни отношения, Тристранната комисия и групата Билдерберг? Това са основателни въпроси, на които обществеността трябва да знае отговорите. Те са далеч по-важни, медии на Америка, отколкото какво прави или не прави в хотелските спални. Има много неща, които трябва да знаем за Бил Клинтън, като не на последно място и въпросът за неговото отношение към контрабандата на наркотици на ЦРУ през временното летище Емена в Арканзас. Едно нещо е сигурно, ако братството не го беше избрало, с или без неговото знание, той нямаше да е президент. И тогава стана възможно реализирането на ерата на републиките, и именно ние заменихме владетеля с карикатура на правителство, с президент, взет от тълпата, измежду нашите марионетки, нашите роби. Протокол на Илюминатите 10. Онова, което също трябва да знаем, е размерът на луциферните култове в рамките на американското военно разузнаване и ЦРУ. Един доклад вече хвърли светлина върху подполковник Майкъл Акуино, старши офицер в американското военно разузнаване. Той сформирал 1. Избухнал заради организирано подслушване по време на предизборната кампания на щаба на конкурента на Никсън от Демократическата партия.
Б.П. Храма на Сет, древноегипетското име на Луцифер, и когато това станало обществено достояние, властите казали, че няма никакъв проблем. Ако беше направена чистка на тайните, вдъхновени от Луцифер, култове и общества в тайните служби по света, разузнавателната мрежа вероятно щеше да се сгромоляса заради липсата на персонал. Интересното е, че Акуино служил като военен психолог във Виетнам и това се превръщало във все по-важно оръжие на илюминатите. Тайното разработване на техники за контрол на ума от разузнавателните агенции също много е напреднало. Тези агенции действат извън демократичния контрол. След скандала, Уотергейт, масонът от 33-та степен Джералд Форд създал комисия, която да надзирава действията на тайните служби. И кого поморил да я оглави? Нелсън Рокфелер. Ако не беше толкова трагично, можеше и да е смешно. ЦРУ и сродните му агенции по света, включително британските, харчат милиарди за проучване на техники за контрол на ума и хората. Според изследователите на тази материя, наред с другите неща, те включват наркотици, про. Миване на мозъци, имплантиране на мозък за превръщането на хората буквално в роботи. Инжектирането на експериментални вируси, хипноза и използването на електромагнитни полета. Ако мислите, че хората до сега са били роботи, навъртайте се наоколо, докато предприемем някакви действия. Контролът над ума се е зародил още в древните мистични школи на братството, че и преди това. Нацистите го усъвършенствали преди и по време на войната, както и американските агенции, превърнали се в ЦРУ. През 50-те години ЦРУ финансирало проекти за контрол на ума с кодови наименования като проекта «Синя птица», «Артишок» след 1953 година, а по-късно проекта «Мкултра». Британските и много други агенции вършили същото, като информацията се засичала в мрежите на братството. ЦРУ и британското разузнаване финансирали тестове с ЛСД и други подобни наркотици през 50-те и 60-те години, а в държавните затвори и психиатрични заведения се провеждали ужасяващи експерименти, включващи деца и възрастни. Не се оставяйте да ви баламосват, че нацистите са. Има ли монопол върху тези неща? Всичко, което те правили, добрите момчета, също го правили в Земята на свободата и справедливостта. Докато тази книга беше подпечат за първото издание, американското правителство призна, че хора, включително умствено недоразвити деца и бременни жени, са били използвани в миналото за експерименти за последиците от радиацията без тяхното знание и съгласие. В миналото? Подобни неща все още стават и днес. Затова, ако се опитвате да избягате от този луд свят чрез наркотиците, не дейте. ЛСД не е освобождаващ наркотик, какъвто мнозина твърдят, че е. Той е проучван и поощряван от ЦРУ, британските тайни служби и други и до голяма степен осуети революцията през 60-те години и желанието на поколението от бума на бебетата за душевна свобода, като погуби техните ценности с липсата на посока. Не позволявайте да се случи отново. Масовото предписване на антидепресанти и други наркотици по целия свят играе своята роля в разпространяването на зомби интелекта, който братството иска да наложи. Някои от тези техники без съмнение са използвани за отстраняването на хора, заплашващи операциите на братството. Ще разберете как може да стане това, като чуете какво казва един психиатър от ЦРУ за използването на хипнозата и имплантирането на микроскопични електроди в мозъка. Обектът, който може да развие значително постхипнотична амнезия, ще откликне също така на внушението да си спомни събития, които не са се случили в действителност. След събуждането си той няма да може да си спомни истинските събития по време на транса, а вместо това ще си спомня внушените му събития. Ако не друго, то това явление е полезно за предизвикване от пълната амнезия, може би защото елиминира субективното усещане за бяло петно в паметта. Какъв страхотен начин за програмирането на самотен убиец? Не се съмнявам, че много от отвличанията, за които се твърди, че са извършени от обитатели на НЛО, всъщност са отвличания от слуги на Луцифер в човешки облик от братството. С това не казвам, че извънземни не отвличат хора. По този въпрос не съм предубеден, но това се използва като прикритие за абсолютно същите прояви от страна на братството. Внушенията се имплантират в ума на жертвите, както беше описано по-горе, затова те вярват, че са били отведени и имплантирани от извънземни, докато в действителност това им е причинено от хора. При дълбока хипноза, предизвикана от разследващите това явление, много от тези жертви на извънземни си припомнят, че са били отведени в превозно средство, понякога с обозначение на американския военноморски флот. Може би те са пример за напредналата технология, която американците са предоставили на извънземните в замяна на тяхната. Ще заменя този интергалактически, междучастотен, антигравитационен кораб за камион Форд. Да, звучи разумно. Това е сделка. Много хора, които са казвали, че са били отвлечени от НЛО, откриват, че в мозъка им има имплантации, които могат да бъдат видени на рентген. Несъмнени жертви на НЛО често си спомнят, че по време на изпитанието са претърпели операция, при която в мозъка се забиват игли. Тъй като тази техника не е позната на нормалната наука, се приема, че е дошла от извънземен източник. Но по някаква причина науката на братството ги е извела години напред през науката, която останалите от нас познават.
Учените на братството, работещи по кодирани проекти, са разработили електрод, който може да приема и предава сигнали, да произвежда изображения и халюцинации и има пълен физически контрол на тялото на човека. При условие, че извънземните от край време познават тези техники, може би на духовните откровения на света Павел, Мойсей, Мохамед и основателя на мормоните Джоузеф Смит трябва да се погледне от друг ъгъл. Звучи твърде невероятно за вярване. Нека цитирам думите на доктор Хосе Делгадо от преди десетина години, когато беше психолог в Йейлския университет. Физическият контрол на много мозъчни функции е демонстриран факт, дори е възможно да се създадат и следват намерения, развитието на мисли и визуални преживявания. Чрез електрическо стимулиране на специфични церебрални структури движенията могат да бъдат предизвикани с радиокоманда, враждебността може да се появява и изчезва, социалната йерархия може да бъде модифицирана, сексуалното поведение може да бъде променяно, а паметта, емоциите и мисловният процес могат да бъдат повлияни чрез дистанционен контрол. Искате самотен убиец? Никакъв проблем. Искате израелец да убие група араби в опит да провали мирни преговори? Няма проблем. Искате някое хлапе да отиде на училище и да започне да избива децата, за да манипулира общественото мнение, което да започне да настоява за въоръжени или по-авторитарни полицейски сили. Искате да унищожите доверието в група или организация, която ви заплашва, като накарате някой от нейните членове да направи нещо ужасно или абсурдно. Ама, разбира се. Ние от Дома за контрол на ума можем да се погрижим за всяко ваше желание. Защо повечето самотни убийци се изкарват умопобъркани или смахнати? Кой или какво ги прави такива? Така е бил убит и Джон Ленън. Той заплашвал братството с пропагандирането на мир, любов, безсмъртие на духа и с вдъхновяването на младите. Бил е убит от обработен нападател. Ако не искате да правите голямо публично шоу, винаги са на лице наркотиците или психично предизвиканият сърдечен удар, или мозъчният кръвоизлив. И това не е само в САЩ. Едно разследване в Швеция показа, че през последните 25 години тамошните лекари са използвали пациенти за непрекъснати експерименти с ума. Те са имплантирали трансмитери в мозъците на пациентите, за да ги използват като лабораторни животни. Контролът, за който говори Делгадо, е бил възможен през 50-те години и без съмнение дълго преди това. Днес, благодарение на тайните си научни изследвания, братството е в състояние да осъществява масов контрол на ума. Те са усъвършенствали използването на микровълнови импулси, пренасящи инструкции, които могат да контролират индивидуалното или колективното поведение. И американци, и руснаци могат да правят това. Това познание за психическата атака е било предавано през вековете чрез братството. В едно издание на ежеседмичния бюлетин «Тактически технологии» от 1993 година се съобщава за най-новите разработки в руската технология от този вид. Докладът е за посещението на Джанет Морис, директор на изследванията в Американския съвет за глобални стратегии, организация за съвети във Вашингтон, окръг Колумбия, основана от бившия заместник директор на ЦРУ Рей Клайн, в Русия през ноември 1991 година. Морис и други членове на екипа, изпратени да проучат руските технологии за търговско развитие, бяха поканени на демонстрация на техника за контрол на ума. Един доброволец от американския екип седна пред компютърен екран, докато по него профучаваха безвредни думи. От доброволеца се искаше единствено да каже кои думи харесва и кои не. В края на демонстрацията руският персонал започна да разкрива тайните, съкровени мисли на доброволеца, нито една от които преди това не е била обсъждана. Руснаците разказаха на Морис за демонстрация, при която група работници били извън болницата и работели в парка. Персоналът изпратил акустично психокоригиращо съобщение до работниците чрез машината им, в което им казвали да оставят инструментите си, да почукат на вратата на болницата и да попитат дали има още нещо за вършене. Работниците направили точно това, казаха руснаците. Руснаците признаха, че използват тази технология за специални операции по подбор на персонала и повишаване на производителността и за подпомагане на техните олимпийски състезатели и антарктическата експедиция. Като инфразвукова трансмисия с много ниска частота, акустично коригиращото съобщение се предава чрез предаване на дразнения по костите. Това означава, че заглушителите за уши няма да попречат за получаване на съобщението. Цялата защитна система на тялото ще поиска да спре приемането. Според руснаците, съобщението заобикаля съзнателното ниво и въздейства за по-малко от една минута. Морис предвижда, че тази технология ще бъде миниатюризирана в устройство, което се събира в шепата. Понастоящем Международната здравна корпорация планира в близко бъдеще да доведе екип от специалисти в САЩ за по-нататъчни демонстрации на възможностите. Искате британското правителство, камарата на общините, американският президент или конгреса да взимат решения, които да са удобни за вас? Никакъв проблем. Искате да подбудите граждански войни и неописуемо поведение, за да оправдаете отново съществуването на световна армия и правителство. А ако искате стоковите пазари да реагират по начина, по който вие искате. Като се вгледате, изразът прости им, те не знаят какво вършат, придобива нов смисъл.
Има и още един зловещ аспект, на който трябва да се противопоставим с всичко възможно. Всичко, свързано с нас, вече се пази в компютри и сега братството иска да отиде още по-далеч и да контролира изцяло нашите действия. Те отново се опитват да го направят тайно, под прикритието на убедителното предложение да ни помогнат. Колко са мили! Сега чуваме за нарастване на измамите с кредитни карти и как нещо трябва да се направи, за да могат да се идентифицират. Хората полесно. Онова, което ще бъде предложено, е един вид баркод за всеки човек, като онези, които използват върху стоките в супермаркетите, и по този начин властите ще знаят кои сме и какво правим във всеки един момент. Той ще се използва и за предаването на съобщения до нас като при компютрите и роботите, каквито ще бъдем. Те вече подготвят почвата за това, като го изпробват върху животни, и ние сме следващите, ако позволим то да се случи. Хуманитарното дружество, Марин, в Америка обяснява техниката в една статия от един от неговите сътрудници за връзки с обществеността. В продължение на близо година хуманитарното дружество, Марин, имплантира във всяко осиновено куче и котка от приюта микрочип с удостоверение за самоличност, високотехнологичен отговор на вековния проблем с постоянното разпознаване на вашия домашен любимец. Микрочипът, с големина колкото оризово зрънце, е затворен в биомедицинско стъкло. Върху чипа е отпечатан код от 10 букви и цифри и се имплантира с обикновена инжекция между лопатките на животното. С размахване на сканиращото устройство, което се побира в ръка, чипът се активира и предава кода на компютър, който изписва името и адреса на собственика, наличните медицински данни и най-важното – телефонния номер на собственика. Братството на новия световен ред иска да стигне по-далеч с хората. Те искат да имаме баркодове, така че да можем да бъдем четени в супермаркетите и банките, както сега касиерът разчита консерва с Боб. Един мъж от IBM, който изобрети лазерния барчетец за супермаркетите, е разработил и метод за поставянето на същото устройство под човешката кожа за една милиардна от секундата. Той е невидим за невъоръженото око и може да пренесе цялата информация, която някой иска да получи за нас. Ние бихме могли да сме постоянно свързани с компютъри, кой може да каже дали сигналите няма да бъдат изпращани и в двете посоки. 6000 души в Швеция вече са приели знака върху ръцете си като част от експеримент за общество без пари, а в Япония също са започнали изпитания. Доктор Карл Сандърс, високо ценен електронен инженер, казва в едно интервю в списание Nexus, как проектът му за микрочип, който да помага на хората с прекъснати гръбначни връзки, е бил иззет с правителствена програма, наречена проект Феникс. Хенри Кисинджър и служителите на ЦРУ присъствали на срещите за проекта, казва Сандърс. По време на една от срещите бил зададен въпрос, как може да се контролират хората, ако не могат да бъдат идентифицирани. Интересното е, че чипът се презарежда чрез промените в телесната температура, и те установили, че най-подходящото място за него е на челото, точно под линията на косата. Спомняте ли се за знака на звяра, споменат в Откровението на света Йоан? Сандърс присъствал на 17 срещи за микрочипа с бригадата Единен свят, като някои се провели в Брюксел и Люксембург. Според закона за контрол на емиграцията, 1986, раздел 100, американският президент има право да узаконява всяка идентифицираща маркировка, която сметне за необходима. Микрочиповете се имплантират в хората по време на отвличанията. Сега те искат да излъжат всички да го узаконят. Идеалът им е във всяко новородено бебе да бъде имплантиран микрочип като част от нормалния ход на нещата. Това е тенар план, от утробата до гроба. Те ще си послужат с извинението, че е полезно от медицинска гледна точка. Този микрочип ще препрограмира тялото, за да се бори с болестите, че намира изчезнали хора. Само си помислете, детето ви никога повече няма да се загуби, и цял куп други причини. Всяко извинение само по себе си може да звучи много разумно, но вижте тайния дневен ред. Не позволявайте това да се случи. Електромагнитната и високоразвита технология не е ограничена само до контрол над ума. Нейното използване причинява катастрофални увреждания на физическото тяло и околната среда, освен че е била усъвършенствана за военна употреба. Нашият нефизически аз е поредица от взаимодействащи си електромагнитни енергийни полета, така че самата сърцевина на нашето същество се засяга от други електромагнитни полета. А ако безсмъртното ниво бъде засегнато, физическото тяло излиза от строя. Заради контрола над ума и за да се създадат още по-ефикасни оръжейни системи, вълни от електромагнитни импулси се генерират по целия свят и най-вече от САЩ американската мрежа Омега с станции в Норвегия, Аржентина, Хаваи, Япония, Либерия, Ла Реюнион Айланд, Австралия и САЩ, изпращани с кучестотни приземни вълни като част от системата за реагиране на ядрени оръжия. Тези приземни вълни имат неприятни последици за онези, които живеят в района, и за енергийното поле на Земята. Мрежата Омега е само част от масата електромагнитни частоти, излъчвани заради въоръжението и контрола. Те са отговорни за огромен брой ракови заболявания, катари, генетични дефекти и психични заболявания. Доктор Робърт Бекер, писател и специалист по електромагнитни замърсявания, е цитиран от прекрасното списание Nexus.
Всички анормални, създадени от човека, електромагнитни полета, независимо от тяхната частота, имат едни и същи биологични последици. Тези последици, при които се наблюдава отклонение от нормалните функции и са реално или потенциално опасни, са следните. Въздействие върху растящите клетки от рода на увеличаване на скоростта на деление на раковите клетки, увеличаване разпространението на някои видове рак, развиване на аномалии в ембрионите, изменения в нервохимикалите, водещи до аномалии в поведението като самоубийство, изменения на биологичните цикли, намаляване на имунната защита, изменения в способността за учене. Именно електромагнитното замърсяване е съкрушителната причина за измиращите гори и докато замърсяването на атмосферата е ужасно, то се използва като прикритие за основния убиец. Но една от техниките на братството е да се използва заплахата за околната среда като оправдание за лансиране на идеята за координационни правомощия на световното правителство. През десетилетията след 1945 година ЦРУ и други разузнавателни агенции от мрежата на братството работят тайно за разрастване на конфликтите и контрола. Суетската криза, 1950-те години бе пример за това как съюзниците дори се мамят един друг. Бившият служител на ЦРУ Майлс Коупланд разказва в автобиографията си как британският премиер-министър Антони Идън бил до такава степен обсебен от мисълта да отстрани египетския президент Насър след национализирането на Суетския канал, че американският държавен секретар очаквал всеки момент да бъде запитан от британците дали ще се съгласи с заговор за убийство. Това щяло да бъде доста трудно решение за американците, защото те подкрепяли Насър и се надявали, че той ще помогне за отслабване влиянието на исляма. Както посочва Коупланд. По това време ръководителят на отдела към ЦРУ получи съобщение от самия директор на ЦРУ, Алан Далес, изпратено по настояване на брат му, държавния секретар, в което ни се даваха инструкции да проучим начините, по които, ако видим зор, можем да убием Насър. Едно, през юли 1954 година Насър национализира англофенския Суетски канал. Египтяните блокират достъпа на Израел до Индийския океан и не допускат корабите му да минават през канала. На секретно съвещание, състояло се през октомври 1956 година в Север, близо до Париж, британските, френските и израелските представители изготвят заговор, според който Израел трябва да нападне Египет. През ноември 1956 година Съветският съюз предупреждава Великобритания, Франция и Израел, че ще се намеси с сила, ако не прекратят интервенцията си срещу Египет. САЩ също се обявяват срещу предприетите от трите държави мерки за разрешаването на проблема за контрола над най-краткия воден път от Европа към Индийския океан и към нефта. Запазвайки специалната си благосклонна политика спрямо Израел, произраелското лоби в САЩ е изключително влиятелно и богато, Вашингтон се опитва да засили позициите си в Близкия изток и да попречи на арабските държави да следват. Примера на Египет. С решение на ООН в зоната на канала се настаняват военни части на световната организация, БПР. В съобщението се долавяше някаква негативна нотка, която подсказваше, че братята Далес биха приветствали един внимателно обмислен от наша страна отговор в смисъл, че Насър е неуязвим, но ние, разбира се, не трябваше да споменаваме факта, че сме причината той да бъде недосегаем за евентуални убийци, тъй като самите ние бяхме организирали охраната му. А сега трябва да направя едно още по-интересно признание. Докато праволинейните във Вашингтон ставаха все по-недоволни от антиамериканския характер на публичните изказвания на Насър и антиамериканската пропаганда, изливаща се от радио Кайро, най-надалеч простиращият се глас на Средния изток, можете ли да се досетите кой пишеше голяма част от материалите? Ние. Ние разбирахме, както разбираше и Насър по онова време, че за да оцелее новият режим, наложен на страната, той трябва последователно и убедително да бъде антиамерикански настроен и че Насър не би могъл да рискува да прояви каквото и да било разбиране към нашата разнопосочна политика в Средния изток. Ние, разбира се, положихме усилия да направим така, че производството да се спъва, и си послужихме с много патентовани глупости, но по същество запазихме контрола над производството. Имайки предвид горното, припомнете си отново антиамериканските речи на Саддам Хюсейн по време на войната в залива през 1991 година. Никога не е имало появно организиран конфликт от този. Американците дават на Саддам да разбере, че ако влезе в Кувейт, те няма да реагират. Той влиза и те реагират. На 25 юли 1990 година Саддам се среща с американската посланичка Ейприл Гласпи след като е съобщил на арабските народи и на Съветския съюз, че възнамерява да нападне Кувейт. Те не възразяват. Според телеграмите, изпратени през юли 1991 година, Гласпи умишлено е подвела Саддам, който повярвал, че САЩ споделят същия възглед. Тя действала по инструкции от Белия дом. В началото тогавашният президент Буш изглеждал доволен да използва санкции, но внезапно след кратко време американски военни сили започват да пристигат масово. ООН дава на САЩ разрешение да атакува Саддам под тяхното знаме и без подкрепа от държави като Великобритания. И Франция, те подхвърлят Ирак на своите храбреци. САЩ са ревностно подкрепени от Саудитска Арабия, родината на исляма, където саудитският клон на масонството е до голяма степен съсредоточен в американската нефтена компания Араемко.
Когато Ирак е обърнат с главата надолу от силите на САЩ, извинете, на ООН, и те могат да продължат напред, за да превземат Багдад и да отстранят диктатора, когато твърдят, че силно мразят, те спират. Защо? Защото не са искали Садам да бъде отстранен. Той е твърде полезен там, където е, ако наистина истинският Садам е все още жив по онова време. Не съм убеден, че мъжът, който сега твърди, че е Садам, е същият човек, който сме виждали, преди да изчезне за дълго по време и след войната. Клонирането не е научна фантастика. В информация, която получих от контактьори няколко дни преди конфликта в залива, се казваше, няма начин да се успокои положението, тъй като едва малцина знаят истината за истинската ситуация. Това е война на икономиките, парите, материализма, но преди всичко научността. Парите не отиват при хората, а в ковчежетата едва на малцина заради корупцията и прикритостта. Както падат стените при икономическа криза, така и безчестието ще излезе на бял свят. В него ще са замесени онези, на които вярвате, както и онези, на които не вярвате. Победата над Садам е представяна като резултат от ефективността на ООН и какво предимство би могла да бъде тя за армията на ООН, братството. Отново медийният подел имаше думата по време на войната в залива. Всеки път, когато четете вестник или гледате новини, си спомнете горното и че нищо никога не е това, което изглежда. Планът за световно доминиране продължава да напредва бързо по цялата планета, докато тайни армии се тренират и подготвят с правителствено финансиране, прикрито зад фалшиви имена и измислени проекти. В САЩ едно от тях се нарича Федерална агенция за управление при извънредни ситуации, ФИМА. Тя разполага с бюджет от милиарди долари и при все това дори не е създадена в съответствие с конституционното законодателство. Тя е резултат от административна заповед на президента. През 1935 година бил приет закон за управлението при извънредни ситуации, за да се даде на президента правото да заобикаля Конгреса и да създава закони в критични за нацията периоди. Справедливо, бихте могли да си помислите. Понякога, в критичен момент, трябва да се реагира бързо. Дребната подробност, която те не ви казват, е, че в САЩ ситуацията официално винаги е критична за нацията. Това дава на президента правомощия да създава закони всеки път, когато си поиска, и да ги има под ръка за времето, когато всичките ще могат да бъдат въведени наведнъж. Може би бихте искали да знаете, че тези административни заповеди, издавани от 1935 година, са дали на президента правомощието да прави следното всеки път, когато реши, че има засилено напрежение в международните отношения или икономическа криза. Да поема властта над транспорта, пътищата и пристанищата, над всички медии, енергетиката, производството на храни и фермите, всички самолети, да премества населението и да мобилизира хората в трудови бригади под надзора на правителството, да започне национална програма за регистрация. Списъкът продължава и когато президентът обяви извънредна ситуация, Конгресът не може да го оспори по-рано от 6 месеца. Той, президентът, ще има право да предлага временни закони и дори промяна в линията на действие на конституционното правителство, като претекстът и за двете ще бъде необходимостта от проспериране на държавата. Ние ще дадем на президента правото да обявява война. Ние ще оправдаем това право с основанието, че президентът като командир на цялата държавна армия трябва да разполага с него с цел защита на конституцията. Протокол 10. Федералната агенция за управление при извънредни ситуации се е появила по този начин. Тя е основана от Збигнев Бжежински, спомняте ли си го? Той основал тристранната комисия с парите на Рокфелер и служил като съветник по националната сигурност на първия тристранен президент, Джими Картер. Бжежински останал и след поражението на Картер, за да продължи работата си с Федералната агенция за управление при извънредни ситуации при управлението на Роналд Рейган. За пред обществеността Федералната агенция за управление при извънредни ситуации се представя като организация, която реагира на критични за нацията ситуации, всичко от ядрена атака до земетресение или градски бунт. В такъв случай е странно, може да си помислите, че само 6% от нейния бюджет се изразходват за критични за нацията ситуации. Останалите се използват за построяването на подземни съоръжения за правителството за времена на външна или вътрешна, извънредна ситуация и за изграждането на места за задържане, затвори и бежански съоръжения, нито едно от които никога не е било използвано за тези цели. Тогава защо ги строят? Федералната агенция за управление при извънредни ситуации има около 3600 служители и при все това само 60 работят върху природните бедствия или изготвят планове в случай на ядрена атака. Какво правят останалите? През годините две познати имена са отговаряли за Федералната агенция за управление при извънредни ситуации, генерал Ричард Секорт и полковник Оливър Норт, който работел с ЦРУ и американските военновъздушни сили за контрабандно пренасяне на оръжия. И какво още, по време на случая, станал известен като аферата Иран-Контри. Федералната агенция за управление при извънредни ситуации е още едно важно оръжие на тайното правителство. Една от целите и кратко е да разоръжи американския народ. Вижте, аз съм изцяло за премахването на оръжията от всякакъв вид, но трябва да се вгледаме в мотивите, скрити зад това начинание. Ако планирате
Преврат, удар срещу онова, което минава за демократичен ред, ще ви бъде далеч по-лесно, ако населението не разполага с оръжие. И от какво имате нужда, за да оправдаете законите, отменящи правото на всеки да притежава оръжие, както е по силата на американското законодателство? Още повече насилие и набиващи се в очи престъпления. Точно от това имате нужда, за да оправдаете въоръжаването на полицейските сили като тези във Великобритания, за които в миналото е било вреда на нещата да не носят оръжие. Между другото, американският закон за контрол на оръжията от 1968 година повтаря дума по дума нацисткия закон за контрол на оръжията от 1938 година. Друг отдел на тайното правителство, работещ съвместно с Федералната агенция за управление при извънредни ситуации, е отрядът със специални пълномощия, MZTF, създаден от президента Джордж Буш. Бил Клинтън говори за необходимостта от национални полицейски сили, а той вече разполага с една. Отрядът със специални пълномощия вече е на лице в почти всеки американски щат и ролята му е да прави претърсвания от къща на къща, да залавя и категоризира мъже, жени и деца и да ги прехвърля в центровете за интернирани, построени от Федералната агенция за управление при извънредни ситуации, спомняте си, и да разпитва тези хора. Всъщност говорим за концентрационни лагери, дами и господа. Първоначално са разрешени 23 такива лагера, а военният бюджет за 1990-91 предвижда още 20. Отрядът със специални пълномощия се набира измежду уличните гангстери от градовете, на които сега е разрешено да вършат законно онова, което са вършили незаконно през по-голямата част от живота си, да влизат в домове, да взимат вещи и т.н. Те са твърде глупави, за да разберат, че ги използват и че ще бъдат отстранени, когато си свършат работата. Третият елемент в този триъгълник е мрежата за изпълнение срещу финансови престъпления, FINCN. Тя се състои главно от хора от чуждите полицейски сили и военни, най-вече от Европа. Мрежата за изпълнение срещу финансови престъпления в Монтана има в редовете си няколко члена на непалското племе Гърка. Те разполагат с хиляди хеликоптери и други самолети, които подходящо са боядисани в черно. Много пъти са виждани черни хеликоптери в близост до местата, където са били усъкътявани говеда, за които се твърди, че са дело на извънземни. Персоналът на мрежата за изпълнение срещу финансови престъпления е обучен да се приземява, да си свърши мръсната работа и после да изчезне светкавично в небето. Контролираната от братството организация на Обединените нации подкрепя и подпомага координирането на тези операции. Всичко, което е нужно, е една голяма, изфабрикувана криза и няколко изстрела. С Богом на демокрацията или на онова, което се представя за демокрация. Подразбирам, че плановете за завземане на властта в САЩ вече са доста напреднали. Според част от тях, например, Мичиган трябва да се превърне в район 5, със столица Чикаго и губернатор, назначен от президента без осложненията, свързани с изборите. Една възможна, извънредна ситуация за задвижването на тази верига от събития би могла да бъде терорист с ядрено оръжие, заплашващ да унищожи САЩ. Внимавайте за такава измама, защото нещо подобно ще се използва за оправдание на удара в началните му етапи, ако се стигне до там. Тайните приготовления за нов световен ред не се ограничават само в рамките на САЩ. Те се провеждат във всички по-големи страни, като повечето политици нямат и най-малка представа какво става зад гърба им или за какво наистина се използват парите, които разпределят. Във Великобритания законите с всяка година стават все по-застрашителни. Министерството на транспорта плаща на охранителни фирми и частни детективи, които да установят самоличността. Но онези, които протестират мирно срещу проектите за пътища, унищожаващи околната среда, и изпраща невинни хора в затвора заради престъплението, че са се опитали да спрат лудостта да се унищожи човешката раса. Ние трябва да се възпротивим на всичко това, като протестираме все по-масово. Те не могат да ни арестуват всички. Трудно е да се знае какво точно става днес, защото, всеки път, когато на обществеността се подаде информация, тя вече е била потолена, бъдете сигурни. Не забравяйте, че част от нея е била укрита на първо място с цел измама. Аз определено не твърдя, че всяка подробност в тази книга е вярна. Взех заключенията на много изследователи и се опитах да изтъка една история от цялата богата гама от данни, като използвах интуицията си и общите нишки като пътепоказател. Не бих заложил живота си за всеки детайл, но за темите бих го направил. По време на процеса на духовното ми пробуждане у мен нямаше никакво съмнение кога съм насочван към област на познанието, която трябва да бъде огласена публично. Най-неочаквана информация по конкретен въпрос започва да идва от всички посоки, като това се отнася най-вече за новия световен ред. До тогава само бях чувал този термин, но за 3 седмици цялата информация за него, съдържаща се в тази книга, се озова в ръцете ми благодарение на най-различни хора. Онези от висшите нива, които ме направляват, искаха тази информация да влезе в книгата и да стане достъпна за обществеността. Наистина няма значение дали вярвате, че извънземните са замесени или не. Резултатът е един и същ, прикрит опит за завземане на света чрез измамване на масата от хора и отстраняване на онези, които отказват да съдействат.
Това е простият факт, върху който всички ние трябва да се съсредоточим. В края на краищата братството няма да успее, защото извършващата се в момента трансформация на съзнанието на края ще помете плановете им. Те могат да си служат с всякаква изопачена египетска митология, за да оправдаят амбициите си, но трябва да помнят, че в онези разкази Хор, синът, побеждава Сет в решителната битка. Така и ще бъде. Но онова, което контролираното от Луцифер, Сет, братство може да постигне, е да направи прехода още по-труден, мъчителен и травмиращ и да задържи духовното пробуждане на милиони. Хора. Те използват разрастващото се насилие и конфликти, колабиращата икономика в глобален мащаб и заплахата за околната среда, всичко това причинено от тях до голяма степен, за да хванат хората в примката на кошмара на световно правителство, световна централна банка, световна валута, световна армия и глобален контрол. Може би на разположение е и твърдението, че планетата е в непосредствена опасност от нашествие на същества от друг свят. Това спокойно би могло да бъде картата, с която се приготвят да играят, за да принудят ужасеното население с охота да предаде цялата централизирана власт, която братството желае. Забелязал съм, че внезапно медиите се напълниха с силно негативно настроени разкази за отвличания от същества от други планети и други подобни, и сред обществеността се разпространява информация за същества от други планети в по-голям мащаб, отколкото когато и да било преди. Това ме кара да се безпокоя още повече от някои от по-крайните изявления за прояви на извънземни. Да не би общественото мнение да се подготвя за идването на извънземните. Кой знае истината? Всичко, което мога да кажа, е, че ако чуете, че извънземните нападат и властите започнат да взимат извънредни мерки, моля ви, бъдете много предпазливи, преди да повярвате. Помнете, че илюминатите искат да приемете централния световен контрол над правителства, банки, валута и войска. Всичко, което се опитва да оправдае това, са илюминатите в действие и ние трябва да откажем да го приемем. Илюминатите искат да ви манипулират, за да им предоставите авторитарни правомощия, а веднъж като се стигне до крайност, не съм в състояние да наблегна достатъчно на думата крайност, на целия свят ще бъде наложено фашистко правителство. Когато най-накрая твърдо наследим нашето царство с помощта на държавните преврати, подготвени повсеместно за един и същи ден, след като безсмислието на всички съществуващи правителства бъде категорично признато, ние ще избием без милост. Всичкц, които вземат оръжие и се противопоставят на настъпването на нашето царство. Всяка нова институция, наподобяваща тайно общество, също ще бъде наказана със смърт. Протокол на Илюминатите 15. Ние ще създадем правителство с засилена централизация с цел да държим в ръцете си всички сили на населението. Новите закони ще премахнат една по една всички привилегии и свободи, разрешени на гой, и нашето царство ще се отличава с деспотизъм в такива фантастични мащаби, че във всеки момент и на всяко място да бъде в състояние да очисти всеки гой, който ни се противопоставя на дело или на думи. Протокол 5. Гой са стадо овце, а ние сме вълците. А знаете ли какво става, когато вълците хванат стадото? Има още една причина, поради която те ще си затворят очите, защото ние ще продължим да им обещаваме, че ще им върнем свободите, които сме им отнели, веднага щом обуздаем враговете на мира и подчиним всички партии. Не си струва да споменаваме колко дълго време те ще трябва да чакат за връщането на свободите им. Протокол 11. Ние трябва да вземем важно решение. Аз съм решил за себе си, а същото са направили и много други. Ще се противопоставите ли и ще посветите ли остатъка от живота си на предотвратяването на този преврат и на ускоряване появата на любовта и свободата на тази планета? Или ще свиете рамене, ще отворите още една бира, ще смените телевизионния канал и ще позволите да бъдете още един служебен, компютъризиран, имплантиран с микрочипове робот? Седнете на задните си части и размислете дали и следващия път ще гласувате за това. Ще осъдите своите деца и техните деца на същия този кошмар. Във втората част на книгата ще разгледам някои от нещата, които можем да направим, но думите са недостатъчни, ако не бъдат подкрепени с действия. Ако някой разполага с повече информация, факти, не хипотези, за онова, което става, много бих искал да я чуя. Сигурен съм, че ще разберете, ако в началото съм внимателен към подобна информация, но въпреки това бих бил благодарен да получа такава. Искам също така да изясня, че след публикуването на тази книга нямам намерение да се самоубивам, да изчезвам, да бъда заловен в компрометираща ситуация, да правя контрабанда с наркотици, да нарушавам закона, освен открито, или нещо друго, което би се отразило на способността ми да казвам на хората какво става по всякакъв възможен начин. Всъщност аз ще положа особени усилия, за да избягна всяко от тях. Освен това съм в много добро здраве, благодаря ви, никога не съм се чувствал по-добре. Ако нещо подобно ми се случи, ще знаете защо и ще знаете кой. 13. Ще се научим ли някога? Тази първа част на книгата не е подробна история на света, нито има за цел да е такава. Аз просто се опитах да отсея някои основни теми, които според мен ще ни помогнат да сложим край на насилието, унищожението и контрола, скрит зад него.
Повечето хора, които са се прераждали на планетата през тези хиляди години, като индивиди не са били убиващи, преследващи фанатици. Аз съм първият, който го казва, и сега отново го подчертавам. Повечето са изживели живота си по най-добрия начин, по който са могли, в рамките на тази плътна физическа форма и при ограниченията на света около тях. Повечето не се прераждат, за да причиняват страдания, това не е тяхното намерение. Те искат да служат на планетата, а не да я унищожават. Но веднъж преродили се, ние можем да заприличаме на картинките от някой панаир, хванати в примката на едни и същи мисловни модели и в различна степен с луциферното съзнание на кормилото. Спомням си как веднъж, докато бях с моята приятелка Ева, тя получи ясновидско видение, което ми даде известна представа какво е да чакаш да се преродиш. Тя видя милиони хора, на които се разказваше какво става тук и как най-добре да си спомнят кои са след прераждането. Непреодолимото чувство, което я бе завладяло по време на това видение, бе неудовлетвореност от тези същества. Те знаеха какво трябва да се направи на Земята, но знаеха също, че след прераждането натискът е толкова силен, че е много вероятно да действат по същия деструктивен начин като тези, които понастоящем са в плътните физически тела. Преди да бъдем погълнати от вината за всичко, което е ставало през цялата човешка история, трябва да си спомним, че това е трудно за пребиваване място в момента и е било такова дълго време. Когато изтъквам деструктивното поведение на хората през тези хиляди години, аз не произнасям присъда, нито обвинявам индивидите. Аз предизвиквам мисловните модели, дисбаланса и явния контрол на ума, които са мотивирали това поведение. Всичките августиновци, иеронимовци, хитлеровци и разни папи също са жертви. Аз предизвиквам и се опитвам да изложа техните мисловни модели, а не тях като безсмъртни същества. Дал съм на тази отрицателна сила символичното име Луцифер за удобство, но в действителност тя е крайен дисбаланс, на който всички ние можем да бъдем подложени, ако позволим ценностите ни да се занижат. Това обаче не е естественото състояние на човечеството. Пак казвам, ние по природа сме добри, а не зли. Зад нашите действия стоят уникалната плътност на тази планета и сериозните негативни влияния и единственият начин, по който можем да променим това, е като мислим самостоятелно и се синхронизираме с нашите висши нива. Приемането, че тези нива съществуват, е първата и най-важна стъпка, която можем да направим. Едно нещо става напълно ясно от моделите, споменати в тази книга досега. Всеки път, когато цялата информация свободно е протичала към обществеността и всеки е уважавал правото на другия да интерпретира тази информация по правилен според него начин, човешката еволюция се е изстрелвала напред. Всеки път, когато свободният поток от информацията е бил възпиран и подправян и е била налагана една система от вярвания, човешката еволюция е спирала или западала. Това трябва да стои на първо място в нашия ячин на мислене, докато търсим начини да построим честен и балансиран свят през идващите години. На някои хора може да им се струва, че виждам конспирация зад всеки ъгъл, но това не е така. Аз дълбоко вярвам в фактора грешка, в историята и че не всяко събитие е дело на братството. Но се опитвам да начертая пътека през последните 20 000 години или там някъде, за да отсея общите брънки и връзки. В резултат на това повярвах, както и все повече хора по света, че наистина има една централна конспирация за манипулиране, която си проправя път през човешката история. Като се вглеждам във всички съвпадения, случили се за няколкото седмици, през които ме снабдиха с информация за тази конспирация преди завършването на книгата, става ясно, че другите нива съзнание искат хората да знаят, че има някакво сериозно дърпане на конците и че е време кукловодите да бъдат посочени. Те не могат да контролират събитията, ако ние не им сътрудничим. Властта е в нас, не в тях, само ако можехме да го осъзнаем. Надявам се, че в първата половина на книгата съм успял да изтъкна следното. Едно, че в продължение на хиляди години са се появявали тайни общества на братството, което е било използвано за манипулиране на човечеството за всичко най-съществено поужасяващи начини, и че неговата цел да установи диктатура над света е планирана да се реализира в наше време. Две, че извънземните вероятно са оказали съществено въздействие върху човешката еволюция. 3. Че християнството и други догматични, наложени религии съвсем не цивилизуват света, а тъкмо обратното, задържали са нашата еволюция поне за 2000 години. 4. Че свободният поток от цялата информация и знание е пътят към свободата и разбирането, факт, потвърден от непрекъснатите примери на църквата и политическите диктатури, които унищожават алтернативните възгледи за тяхната догматика и контрол. 5. Че злините по света са изцяло причинени от огромното мнозинство, което позволява да бъде сляпо водено от малцина. 6. Че убеждението, че някой има монопол над истината и мъдростта, вероятно е най-унищожителното и глупаво вярване изобщо възможно. 7. Че вярата, че нашите плътни физически тела са повисши от друга раса или култура, е, наред с религията и алчността, причината за почти всяка война и конфликт, преживени от човечеството. 7. Че добродетел като прошката е единственият начин, по който ще прекъснем циклите на мъст и отмъщение.
бих искал да се спра по-подробно на последните три точки. Нашата вяра, че физическото тяло сме, ние, като цяло, трябва да се промени, ако ще се освобождаваме от тези цикли. Именно това вярване кара хората да търсят отмъщение в този живот за онова, което е причинено на предците на техните тела преди стотици и дори хиляди години, докато тялото е просто средство, чрез което тяхното съзнание преживява този плътен физически свят. Той като двама души в различни скафандри на Луната, които се бият заради нещо, което други двама космонавти са си направили един на друг, докато са носили същите скафандри преди години. Ще кажете, че е лудост и все пак погледнете Северна Ирландия, Средния изток, бивша Югославия и т.н., точно това правят те на практика. Само като разберем това, ще можем да го спрем. Това е една от причините, поради която илюминатите работят толкова усилено да държат на страна духовните истини от масите, а е от решаващо значение това прикрито познание, изложено в тази книга, да стане широко известно. Дори тогава това разбиране трябва да е по-широко и позряло от системите от вярвания като индуизма, който използва кармата и прераждането, за да оправдае някои ужасни начини на поведение. Освен това, като прехвърляме отговорността за нашите действия на някой друг, все едно, че предаваме смъртоносно оръжие. Като разчитаме на други да ни ръководят и да ни казват какво да правим и мислим, ние полагаме основите за цялото насилие, болка и страдания, които съм документирал. Голямото мнозинство от онези, които преследват невярващите или друговерците, всъщност си мислят, че изпълняват Божиите желания. Те са позволили да бъдат обработени така, че всеки път, когато им се каже, че това е Божия заповед, те да я следват безпрекословно. Никой не би могъл да ги убеди, че постъпват неправилно. Те са хора на своето време, контролирани от системата от вярвания, програмирана в тях. Днес е същото с милиарди хора, които са обработени да мислят по начина, по който братството иска, и те усмиват, осъждат и дори убиват онези, които оспорят неговите глупости и контрол. Каква е разликата между това и ужасите на религиозното и политическо преследване в миналото, освен в средата и мащаба? И двете са резултат от едно и също немислене, същите реакции на роботи и желанието да се прехвърли отговорността за мисленето и действието на други. Силите на унищожението постигат толкова голям успех, защото хора, които не мислят, са убеждавани, че мислят. Нищо не е по-ограничено от ограничения ум, който мисли, че е непредубеден, и нищо не е по-манипулирано от манипулирания ум, който мисли, че е свободен. Това е пълна илюзия и при все това аз всеки ден срещам такива хора. През по-голямата част от последните 12 000 години и повече ние сме залитали от крайност в крайност, защото на колективно ниво не сме имали скромността да признаем, че не знаем всичко или почти всичко. Няма начин да уравновесим цялото познание и разбиране. Докато една група мисли, че разполага с всички отговори и другите мислят същото. Имали сме Римокатолическата църква, която преследвала неверниците, защото вярвала, че разполага с истината, после дошли протестантите, които преследвали католиците по същата причина, после протестантите се разцепили на фракции, предизвикани от незначителни различия помежду им, и те се преследвали едни други, защото всяка фракция вярвала, че тя притежава истината, после дошла материалистичната наука, която продължила да разграничава и осъжда онези свои представители, които оспорвали догмата този. Свят е единственият съществуващ. Всяка фракция и догма решава, че тя притежава истината, изгражда империя на дохода и влиянието и я защитава срещу всички пришълци, особено ако носят нови знания, които да поставят под съмнение статуквото. Този менталитет смята запазването на привилегиите чрез статуквото за далеч по-важно от напредъка на човешкото разбиране. Всеки, който е на кормилото, се опитва да избута всички останали от колата. Менталитетът ББ, при който масите правят онова, което им кажат малцината, а понякога дори и един единствен човек, е в основата на контрола над човешкото съзнание. Разделяй и владей е велика всеизвестна истина. Следвайки тази политика, трябва да създаваш разделение. Ако има крайно десни, трябва да се създадат и крайно леви, за да ги противопоставите. Разделението има нужда от две крайности. Много хора се подвеждат по радикалното крило в политиката, докато си мислят, че са изобличили системата. Как е възможно една единствена или малка група от хора да е контролирала милиони от държавите и империите през цялото човешко съществуване? Какво беше казал Ганди? 100 000 англичани не могат да контролират 300 милиона индийци, ако тези индийци не им сътрудничат. Вместо това цели цивилизации само са блеяли и са следвали водача на стадото. Или са позволили да им бъдат предложени привилегии от диктатора, бил той мъж, жена или система, и са пренебрегвали несправедливостите, изстрадани от техните събратя. Това е чистата истина за днешния свят. Но аз си спомням какво пастор Ним Уелър, жертва на нацистите, е казал. Първо дойдоха за комунистите, но аз не реагирах, защото не бях комунист. После дойдоха за трейдюнионистите, но аз не реагирах, защото не бях трейдюнионист. След това дойдоха за мен, но не беше останал никой, който да се застъпи за мен. Ако
пренебрегваме несправедливостта към другите, ние сме точно толкова отговорни, колкото и онези, които пряко причиняват тази несправедливост. Както пак казва Ганди, мълчанието е мълчаливо одобрение. Време е разделението да отпадне и да се застъпим един за друг. Те може да са в състояние да хвърлят в затвора, да убиват или да дискредитират малцината, които казват достатъчно, но не могат да постъпят по същия начин с милиони, застанали един до друг заедно. Властта е единствено способността да убедиш една група от хора, че имаш власт над тях. Властта е илюзия и проличава, че е такава, когато всички хора се съберат и кажат с мирни средстване, това не е правилно и не е приемливо. През вековете на човешко съществуване във всички тези теми присъства необходимостта от отмъщение. Ако не друго, то това е най-деструктивната от всички емоции. Всички ние я усещаме инстинктивно, когато чувстваме, че някой се е отнесъл към нас нечестно. Това е. Разбираемо при напреженията на тази планета. Много пъти през моя живот, когато хората са постъпвали зле с мен, съм имал желание да им го върна. Понякога това чувство все още ме обзема, когато се случи нещо, към което изпитвам силни чувства. Но ние трябва да поемем дъх и да помислим, преди да реагираме инстинктивно, търсейки отмъщение. Ако направите това, ще видите по-всеобхватните последици, които това деструктивно желание за отмъщение може да предизвика. Това не означава, че вече няма да се чувствате наранени, но нуждата да накажете онези, които смятате за отговорни, ще отпадне. Това е толкова важно, че нямам думи да го опиша. Както казва вождът Сиатъл. Когато собственият ти народ се разгневи от някакво реално или въображаемо зло и обезобразят лицата си с черна боя, техните сърца също биват обезобразени и стават черни. Тогава тяхната жестокост е неуморима и не знае граници. Нашите старци не са в състояние да ги спрат. Истина е, че отмъщението се смята за печалба, дори и с цената на собствения им живот, но старците, които остават у дома по време на война, и стариците, които ще загубят синовете си, знаят по-добре. Това, което видяхме досега в книгата, са циклите на отмъщение и мъст. Цикълът на преследване на един човек от друг и на необходимостта от поправяне на това зло чрез понататъчно, често по-голямо преследване в замяна. Главно невинните страдат, не преследвачите. Не всеки пуритан е искал да преследва хора от другата вяра, нито всеки католик или англикан. Но при все това те са жертви от другата страна, когато се върнат за отмъщение. Докато не простим на своите врагове, включително на илюминатите, няма да можем да прекъснем тези цикли от човешка и планетарна болка и унищожение, защото жаждата за мъст ще продължи да съществува. Прошката може да изглежда стара и позната тема, но мъдростта не е нова. Тя е толкова стара, колкото самото сътворение. Прошката е била и винаги ще бъде ключът към човешкия прогрес. Нито за миг не твърдя, че е лесно да простиш при обстоятелствата, при които сме поставени, но това е единственият начин. Ако ще изграждаме нов свят, задача, която ще обсъдим в част 2, ще се измъкнем от циклите на мрака, като си простим един на друг, отхвърлим контрола над ума и откажем да бъдем овце, водени от овчари под човешки, извънземен или объркан нефизически облик. Време е да отворим очите си и сърцата си и да поемем отговорността за нашите мисли и действия. Време е да се събудим и пораснем. Ако го направим, ни очаква изумително бъдеще и точно към това видение ще се насочим сега. Част 2. Светлината. 14. С Богом на всичко това. През годините на бума на бебетата, след последната световна война е имало масово прераждане на души на доброволци. Някои доброволци били дошли по-рано, а други пристигнали през 40-те години. Напливът на доброволческите бебета, родени през тези следвоенни години, обаче бил от всички онези, които били избрани да бъдат на гребена на промяната и трансформацията. Ще цитирам едно послание от контактьор от истинските вибрации. Онези от вас, които са на предната линия, са по-скоро като снегорин. Вие сте тънкото острие на клина. Вие наистина имате, как да го кажа? Предполагам, че до известна степен имате гадни задължения. Трябва да свършите страшно много, но въпреки това вие сте в състояние да свършите страшно много. За това сте били избрани да дойдете, за това сте тук, да изринете буклука и да разчистите място, за да улесните другите. Трябва да отбележа, че когато нисшият аз и мозъкът декодират мисли, формирани от висшите нива, те често се предават устно и писмено в стила на контактьора. Докато някои ще кажат, че сте дошли да отстраните негативното доминиране, други ще кажат, че сте дошли да изринете буклука. И в двата случая преродилите се доброволци, които живеят в това време, не само следвоенните бебета, са тук, за да изиграят ролята си за промяна на човешкото съзнание чрез връщането му към естественото му състояние на любов, мир, състрадателност и мъдрост. Задачата на доброволците е да помогнат на планетата да се излекува, да премахнат доминирането на братството и да разчистят пътя пред днешните бебета и малки деца, които да създадат един нов свят, в който луциферното съзнание няма да им създава проблеми. Доброволците получават подкрепа от огромна мрежа от високо развити същества от други честоти и от извънземни, които искат да освободят планетата от онези, които имат други, не толкова похвални амбиции. За човешката раса. Това е време на избор.
доброволците са направлявани в изпълнението на три основни задачи. Едно, да повишат човешкото съзнание, като предават информация, която отваря умовете и помага на хората да си спомнят онова, което дълбоко в себе си вече знаят за естеството на живота, сътворението и протичащата в момента трансформация. Това им помага отново да влязат в синхрон със своя виш аз и да проникнат до вечните си знания. 2. Да поправят енергийната мрежа и да подготвят системата на Атлантида за приближаващия се момент, в който тя ще замени временната система, действаща от хиляди години. Това включва реактивиране на хармоничните ключове, които ще отключат онези невероятно силни енергии, които са били изключени в края на Атлантида, както е описано символично в легендите за крал Артур. 3. Да насочат към Земята енергии, които ще балансират силното отрицателно доминиране в нейната енергийна мрежа, причинено от цялата негативност, генерирана от болката, конфликтите и насилията, документирани в тази книга. В тази глава ще разгледам някои от начините, по които се върши това и как всеки може да помогне. Освен това ще разгледам и последиците, които можем да очакваме във всекидневието си. Доброволци, колективно познати под името работници на светлината, насочват енергии към мрежата. Всеки може да прави това, както обяснявам в книгата си, да излекуваме света. Това не е клуб с ограничен достъп за избраници. Няма избраници, само хора. Енергията преминава през техните енергийни полета и физически тела и се трансформира в частота, която Земята може да поеме. В тези случаи човешкото тяло заприличва на акупунктурна игла за планетата, която насочва и балансира енергийните потоци. От съзнателното ми пробуждане през 1991 година съм посетил всяко кътче на Обединеното кралство и други части на света. Изпълнение на тази задача, места като Перу, Боливия, Еквадор, Чили, Колумбия, САЩ, Италия, Египет, Израел, Германия, Холандия, Дания, Ирландия и Франция. По пътя имах някои поразителни преживявания, както разказвам в автобиографията си, светлината на преживяното. Десетки хиляди хора вършат тази работа съзнателно, а милиони – несъзнателно. Постъпващите енергии, които ще повишат частотата на енергийното поле на Земята, са до голяма степен фотонният лъч, който споменах по-рано в тази книга. Орбитата на Слънчевата система ни прекарва обратно през фотонния лъч, ребалансиращият лъч от частици с висок заряд, което дава шанс на онези, които са готови да се издигнат до по-високи частоти. Духът на Земята, енергийното поле на планетата, трябва да направи точно това. Периодът на благоприятни възможности за луциферното съзнание наближава своя край и ще трябва да чака, докато му се предостави нова възможност било от човечеството, било от друг поток. Съзнание. Пресметнато е, че на Земята ще са и кратко нужни 2000 години, за да пресече лъча. Така че всичко това няма да стане още утре, но ни предстоят големи промени. Навлизането в лъча е като пресичането на светлината, хвърляна от фар или фенерче. Първо навлизате в поразсеяна, по-слаба светлина, а после пресичате центъра, където светлината е най-силна. Вярвам, че по някое време през нашия век Земята е започнала да навлиза в разсеяната светлина на фотонния лъч и към 60-те години това вече оказва явно въздействие върху онези, които са били отворени за това явление. Не се налага да се отваряте за него и за промените, които поражда в енергийното поле на планетата. Принуда няма, но има последици. През 60-те години много хора, особено младите, се настроиха на вълната на тези енергии и това се прояви като периода, познат като силата на цветята. Енергията е съзнание, а енергиите носят информация и познание, които вдъхновяват ценностите, скрити зад явлението от 60-те години. Ако се вслушате в музиката в стил «Силата на цветята» и в протестните песни от онова време, ще чуете темите на вибрациите, добро, зло, на променящите се вибрации, любов за всички и на времето, което променят. И трите отразяват познанието за онова, което става през този период на велико пробуждане на човечеството. През 70-те и 80-те години, докато братството дърпаше в друга посока и се опитваше да разруши този начин на мислене, ние бяхме свидетели на повишаване на съзнанието по отношение на природата, засилване на движенията на природозащитниците, на вегетарианството и експлозиите от човешко милосърдие като жив щит. Сега, през 90-те години, докато навлизаме все по-навътре в лъча, идва времето да се събудим, като ребалансирането на енергийното поле на Земята ни помага отново да се свържем с нашите висши нива и така да станем едно цяло. Непрекъснато срещам хора, които внезапно са се пробудили и са започнали да виждат света в нова светлина. Те не могат да разберат защо преди не са могли да видят онова, което сега е очевидно за тях. Но причината е проста. По-рано в живота си те са действали предимно и единствено чрез съзнателното ниво, онази част от нас, която е подложена на жестоките ограничения на плътното физическо тяло. То може да е, и в повечето случаи е програмирано от съобщенията, които непрекъснато получава чрез очите и ушите в този контролиран от Луцифер свят и ние можем да повярваме на някои нелепости. Когато отново се свържем с всички нива, нашите възприятия отразяват напътствието на нашата повисша мъдрост и разбиране и ние виждаме в какъв побъркан свят живеем. Когато се осъществи това повторно свързване, то може да прилича на преливане на язовирна стена, докато познанието и информацията прииждат в
съзнателното ниво, и това може да е травмиращо време, през което вие ще се опитвате да осъзнаете какво става с вас и вашия живот. Писал съм за това в Да излекуваме света. Колкото повече всички ние успеем да повишим собственото си вибрационно състояние като мислим, стремим се към истината, мъдростта, любовта и разбирането и ги търсим, толкова по-високи ще са вибрациите, които могат да се предадат чрез нас на Земята, и толкова по-бързо ще отстраним доминирането на Луцифер. В едно съобщение от контактьор в Истинските вибрации се обясняваше нещо такова. Във връзка с изключените енергии през последните дни на Атлантида, се казваше. С ускоряване на енергиите около вашата планета онези латентни енергии, които са били оттеглени, постепенно отново ще бъдат въведени. Ще бъдат постепенно разбудени. С повишаване на съзнанието на вашата планета онези от вас, работниците на светлината, които работите заедно за повишаване на вашето съзнание, ще можете да поддържате все по-пречистени вибрации, а ние ще можем да ви използваме като катализатор, за да захранваме все повече енергии. Колкото повече от вас повишат съзнанието си, толкова повече енергии ще можем да разбудим ние. Книгите на тази тема, разговорите, интервютата в медиите, дискусиите с приятели и насочването на енергии, всичко това помага за пробуждането на хората и за повишаване честотата на енергийното поле. Пробуждането е предизвикано до голяма степен от енергийните промени в нефизическите нива и дори когато говоря, мога да почувствам как енергията се излива през мен в аудиторията и обратно. Именно там става най-важният обмен. Но думите, написани или изречени, са също енергия и те могат да бъдат изключително силни за достигането на информацията до съзнателното ниво, за да се предизвика програмирането. С всеки човек, който променя своя начин на мислене, ние правим още една крачка към онзи момент, в който силата на това разбиране ще бъде достатъчно голяма в колективния ум на човечеството, за да бъде на разположение на всеки, както е при синдрома на 100-те маймуни. Най-силно предизвикателство към Луцифер може да се отправи именно чрез колективния ум. Вярвам, че ние се приближаваме към тази критична маса, когато колективният ум започва да действа като източник на положително, а не на отрицателно влияние върху нас, индивидите, които сме свързани с него. Когато това стане, ще видим хората да се променят със скорост, която трудно може да се опише. Аз обаче не внушавам, че това време на промяна ще е лесно за когото и да е. Тези, които са дошли тук, за да бъдат нагребена на трансформацията, често са били тествани до предела на своята издръжливост, особено на емоционално ниво. Това има за цел да даде воля на цялата им вътрешна емоционална и душевна сила и кураж. Сега е моментът, в който всичко преживяно в предишни физически животи ще трябва да бъде призовано на помощ, защото луциферното съзнание и неговите проявления чрез икономическите, политическите, военните и промишлените учреждения няма да си отидат тихомълком. Но не се бойте, то ще си отиде. Вече е на път. Пробуждащите се хора се оказват скарани с обществото, в което живеят, и дори с собствените си семейства. С разширяването на тяхното съзнание те достигат до по-високи нива на познание, мъдрост и разбиране. Онези, които имат смелостта открито да дадат израз на чувствата си, предизвикват конвенционалното мислене и поведение от почти всеки вид. Те са наричани единствено с имена като смахнати или опасни от онези, които са все още хипнотизирани от физическия свят. Луциферното съзнание работи упорито за уронване на престижа им, точно както е правило преди 2000 години и в много други случаи от историята. Но то няма да успее. Онова, което ще стане и става, е, че броят на хората, които се отварят за тези промени, ще се увеличава непрекъснато, докато не станат мнозинство. Онези, които се съпротивляват, накрая ще престанат да се прераждат и ще продължат своята еволюция на ниво, подходящо за сегашното им състояние. Те няма да спрат да съществуват, защото ние всички живеем вечно, но повече няма да могат да живеят на тази планета, тъй като нейната честота ще е далеч отвъд тяхната. Около планетата има множество честоти. Докато нейната честота се повишава, някои от по-ниските честоти ще отпаднат. Може да си го представите като изкачване по стълба. С всяко следващо стъпало, до което достига ръката ви, краката ви оставят другите зад себе си. Съзнанието, което все още е настроено на долните стъпала, докато Земята се придвижва напред, ще бъде засегнато по много начини. Тяхната скорост на вибриране няма да е в синхрон с енергийното поле на планетата, на която живеят. Това ще се отрази на тяхното поведение, душевна и емоционална стабилност и на физическото им здраве. Сред тях ще са братството и хората, които все още държат на стария ред. Това ще породи напрежение между онези, които искат да донесат промяна и свобода на начина на живота. Изразяване и онези, които искат да се противопоставят на неизбежното, като се опитват да принудят хората да се подчиняват на старите структури. За онези с затворени умове, които се държат за статуквото, ще настъпи момент, когато вибрационната пропаст между тях и планетата ще бъде толкова голяма, че те ще престанат да се прераждат. Въздействието върху тяхното поведение ще се прибави към негативните аспекти на този преходен период и от всеки зависи да им помогне с любов и разбиране. Бих подчертал обаче, че не всеки, който изостави своята физическа обвивка през следващите години, ще пострада от последиците на вибрационната промяна.
Много ще се придвижват към момента, който винаги са планирали, техните преживявания в това превъплъщение ще приключат. Но онези, които продължават с промените, и онези, които не го правят, ще стават все по-забележими с всеки следващ месец. В да извекуваме света, съм предложил начини, по които можем да увеличим скоростта на настройване, като извекуваме себе си и планетата. Защото без съмнение да се излекуваме, да се обичаме и да си простим е единственият начин, по който ще излекуваме Земята и ще позволим на Земята да ни излекува. Като се лекуваме духовно и емоционално, ние променяме характера на енергиите, които генерираме в света. Любовта е най-могъщата от всички енергии. Любовта е отговорът. Промените във вибрациите, ускорявани в дадени моменти от конкретни астрологически групирания, ще засегнат целия свят. Нищо и никой няма да бъде отново същият. Всичко е едно и също съзнание в различни състояния на съществуване. Така че ако съзнанието се променя в нашата част от сътворението, то трябва да засегне всичко, начина, по който мислим, нашите емоции, нашите тела, физическата земя, времето, а за онези, които избират да се противопоставят на промяната до края, дори способността им да останат в превъплъщението си. В едно съобщение, предадено от други нива на съзнание през 1990 година, се говореше за замесеността на взаимоотношенията и мненията. Тези теми ясно присъстват в писмата, които получавам, и при хората, с които се срещам. Сега чувствам, че усещате прииждащите енергии, енергиите, които заобикалят вашата планета. Това кара много от вас да си задават въпроси. Това кара много от вас да преоценят. Изцяло своя начин на живот, къде бихте искали да отидете, какво искате да правите. Това предизвиква огромни катаклизми. Някои от тях са много объркващи, много тежки, много тревожни. Много хора, които имат връзка с друг човек, откриват, че повече не могат да продължават тази връзка, защото техните партньори не могат да се настроят към онова, към което се настройват те. То предизвиква огромна бъркотия. И аз съм казвал на този чувствителен медиум неведнъж, че вие трябва да се организирате в групи, за да се подкрепяте един друг. Дори някои продължителни връзки приключват, когато единият партньор избере да поеме духовната пътека, а другият – не. Хора, които винаги са имали много общо помежду си, внезапно стават като непознати един за друг. Те буквално са на различни вълни. Веднъж като единият партньор започне да реагира на промените и да върви в крак с тях, потиците на неговия вътрешен аз ще са далеч по-силни от желанието му да запази една връзка, колкото и много да обича партньора си. Някои ще си тръгнат задълго, за да следват своя път, други ще се разделят за добро. Но когато и двамата партньори изберат да следват честотите, тяхната връзка ще стане по-здрава и ще се развие на ново ниво и разбиране за любовта. Виждам как естеството на връзките и ситуациите в семействата така и така се променят. Няма да има норми и хората ще избират да живеят и обичат по различни начини, които днес биха се сметнали за шокиращи и скандални. Нищо подобно. Любовта е любов. Ще видим завръщането на голямото семейство и вече няма да се набляга толкова на днешния модел семейство от двама партньори и две деца. В други книги съм правил връзка между онова, което се случва днес с енергийното поле на Земята, и чаша вода. Ако искате да повишите нивото на водата от дъното на чашата догоре, трябва да пуснете чешмата. Докато правите това, спокойствието на водата се нарушава и колкото по-силна струя пускате, толкова повече объркване, хаос и вълнение отприщвате в чашата. Когато чашата се напълни догоре и спрете чешмата, спокойствието бързо се връща, но на много по-високо ниво отпреди. Ако от този пример разглеждате водата като енергийното поле на Земята, а крана като прииждащите енергии, ще видите, че са възможни много крайни последици. В истинските вибрации, написана през 1990 година, предавам предсказания на медиуми във връзка с следните теми през това и следващото десетилетие, нарастващи и често смущаващи крайности във времето и други природни бедствия, включително големи пожари. Разрастване на конфликтите по целия свят до момента, в който Обединените нации ще бъдат съкрушени. Срив на световната икономическа система. Увеличаване на политическите права. Разпадане на Съветския съюз и други големи държави и империи. Край на британската монархия, традиционната политика и държавните институции и на конвенционалното икономическо и научно мислене. Срив на религиозните империи, като Римокатолическата църква, и увеличаване на религиозните права като последен отчаян опит за запазването им. Чупещи рекорда земетресения, вулкани, огромни океански вълни и обща геологична активност. Времето като че ли минава по-бързо с всяка следваща година. Това е ефектът от ускоряването на вибрациите и забързването на космическото време. Това не може да се забележи при часовниковите стрелки, които се движат по-бързо, но можете да го усетите и като че ли имате все по-малко време, за да свършите всичко. Тези последици ще са резултат от две неща. Мрежата на братството ще се опитва да причини колкото е възможно повече разрушения, за да спре трансформацията и да задържи енергийното поле на Земята, за да не може то да направи еволюционния скок и да ги остави зад себе си.
Смятам, че те ще използват своите знания и технологии, за да се опитат да отслабят мрежата и да спрат повишаването на честотата. Те дори притежават технологии, които въздействат на времето в по-ограничени райони. Промените в енергийното поле на Земята също ще породят много от тези ефекти, но има нещо, което можем да направим. Ситуацията е следната и е доста лесно. Колкото по-малко баланс има в енергийното поле, толкова повече разрушения ще причинят. Ребалансиращите въздействия на фотонния лъч. Затова колкото повече ние, човечеството, помагаме за създаването на този баланс, толкова по-нетравмиращ ще бъде този период във всяко едно отношение. Колкото по-надолу натискате едното блюдо на везните, толкова по-драматично те ще си го върнат, като се хвърлят да търсят равновесие. Принципът е същият и с енергийното поле на Земята. Колкото повече енергия, наречена любов, генерираме от нашата сърдечна чакра към Земята, хората и всички форми на живот, толкова повече ще помогнем на планетата да уравновеси отрицателното. Това ще смекчи процеса на преминаване през балансиращия лъч. Всички ние сме в състояние да го направим, нужна е само воля и промяна на възприятието. Вие можете да направите тази промяна сега, ако поискате. Обичайте себе си, обичайте врага си, обичайте света. Ние не сме сами. Други потоци от извънземно съзнание се трудят в наша помощ. Но те няма да се натрапят на нашето право на свободна воля, както правят илюминатите. Ние трябва да помолим за тяхната помощ. Но повече от всичко имаме нужда да помогнем на себе си. Ние определено се нуждаем от цялата подкрепа и любов, която можем да получим, защото луциферното съзнание знае какво става и какъв е характерът на обрата в съзнанието, който се извършва. То отдавна знае за това и отдавна се приготвя за него. Следващите няколко години ще бъдат страхотно преживяване. Отворете сърцата си и затегнете коланите. 15. Икономика на задоволеността. Духовното просветление е прекрасно, но без практическо изражение то може да бъде надвито от силите на контрола. Ние трябва не само да мислим за любов и промяна, но трябва и да ги изживеем. Ако, например, не предизвикаме на практика амбициите на братството, ние позволяваме духовната революция, бунтът на роботите, да бъде блокирана. По-трудно е да възстанеш и да мислиш самостоятелно, когато имаш вътре в себе си микрочип, който предава съобщения на братството, отколкото когато си свободен от подобно вмешателство. А така манипулираните хора трудно ще генерират любовта и разбирането, от които спешно се нуждаем. В останалата част от книгата ще очертая някои от начините, по които можем да ускорим духовната революция и да спрем братството, преди то да ни е спряло. Ще започна с икономическата система, която елитът контролира по-настоящем. Дори с 6 милиарда души, обитаващи тази планета, все още е възможно да се задоволят. Потребностите на всеки. Онова, което е невъзможно, както казва Ганди, е да се задоволи алчността. На всеки. Икономическата система, която задоволява исканията на малцина, като отхвърля потребностите на мнозинството, е в период на упадък. Тя е екологически неиздръжлива и дори в своите примитивни икономически начала е достигнала края на пътя. Не се оставяйте да бъдете измамени от онези компютърни екрани в финансовите центрове и от икономистите с техния жаргон и език на системата. Те са програмирани и са научени да повтарят като папагали курса на системата, защото не притежават проницателността да виждат отвъд нея. Това ги прави лесна плячка за елита на илюминатите, които ги убеждават или подкупват да подкрепят още по-голямата централизация. Настоящата система не работи и затова въз основа на нещо трябва да се направи, те предлагат още по-централен контрол от рода на една световна централна банка. Това не променя нищо. Същото безумие, контролирано от шепа хора. Първото нещо, което трябва да направим, е да изключим икономическия растеж от нашата преценка за човешки и икономически успех. Брутният вътрешен продукт, БВП, е числото, което хипнотизира и контролира политиката на правителствата по целия свят. Но БВП е безсмислен. Всичко, което той измерва, е количеството пари, сменили собственика си срещу стоки и услуги. През коя да е година? Това е той. Икономическият растеж не е измерение на икономическия успех, той е просто измерение на икономическата активност. Все едно да измерите успеха на футболен отбор въз основа на пробяганите километри в един матч, вместо въз основа на головете, които е отбелязал. Всеки път, когато има природно бедствие, причинено от преследването на икономическия растеж, парите, изхарчени за противодействие на това бедствие, се добавят към икономическия растеж, защото то допълва икономическата активност. Всеки път, когато някой е болен и се нуждае от лечение, то се добавя към БВП, същото е и при война. Системата на самоунищожение взима парите, натрупани от растежа, и парите, натрупани от последиците от растежа, и вместо да вземе едните от другите, тя събира двете. Потресаващо! Разбира се, но това е системата, която контролира вашия живот и разрушава планетата. Всяка система, която използва показателя на растежа като измерение на националния човешкия и икономическия растеж, трябва да създаде просто свят с едно измерение, който отразява характера на неговата икономика.
точно това искат банкерите на братството. Всяко нормално общество, в каквото ще се превърне нашето, трябва да има измерения на човешкия прогрес, които отразяват съществата с множество измерения, каквито сме ние, от рода на. Колко малко са бедните? Колко малко са бездомните? Колко малко са гладните? Колко малко са самотните? Колко малко са нещастните, недоволните и нереализиралите се? Колко малко чувстват, че са отхвърлили възможността да реализират пълния си потенциал? Колко малко чувстват, че животът им е контролиран от други? Това са някои от истинските показатели на човешкия прогрес и при все това те са тези области, които сегашната система пренебрегва, защото онези, които я контролират, искат да държат хората в плен, а не да ги виждат свободни. За да оцелее тяхната система, тя трябва да увеличава, не да намалява, всичко от този списък. Онова, което е добро за хората, е гибелно за системата. Ще забележете също, че измеренията, които изброих, се отнасят до колко малко. Днешната система измерва успеха само в колко много. Увеличаването на производството е всичко, за което може да мисли. Колкото повече единици работа може да произведе, толкова по-успешно се твърди, че запитайте министрите от правителството за осигуряването на здравни грижи и те ще отговорят, оправдавайки своята политика. Ние лекуваме повече хора от когато и да било преди. Но защо? Защо толкова много се нуждаят от лечение? Със сигурност успехът в здрав. Ните грижи трябва да се измерва с това колко малко се нуждаят от лечение и колко много хора са здрави, а не колко много са болни. Системата вижда в повишаването на цените на жилищата белег за икономически успех, докато хиляди живеят на улицата, защото не могат да си позволят дом. Със сигурност успехът трябва да се преценява въз основа на това колко малко хора са бездомни, а не колко повече пари ви трябват всяка година, за да си купите къща. Целият производствен манталитет е толкова абсурден, че транспортните министри приветстват увеличаването на продажбите на коли, навсякъде, докато в същото време се оплакват, че не могат да си позволят да построят всички нови пътища, необходими за да се справят с натовареното движение, последица от производството. Ускоряването на човешкото и индустриалното производство няма да реши проблемите на света. То поражда повечето от тях. Америка е консумирала повече изкопаеми горива и минерали. През последните 50 години, отколкото цялото останало човечество през целия период на човешката история. Ако растежът е начин да се елиминират бедността, бездомността, глада и всички други човешки злини, защо Америка не е успяла да го направи, въпреки че е унищожила планетата в такива самоубийствени размери? И какво щеше да стане с Земята, ако всяка страна се опитваше да прави същото? Но точно това те са тласкани да правят. Манипулираните от братството политици и икономисти дори са измислили невъзможното в отчаяния си опит да оправдаят това и да скрият реалното състояние на нещата. Сега те говорят за значителен растеж, докато такова нещо няма. Никакъв растеж не е значителен, защото ние живеем на планета с ограничен размер, с ограничени възможности да понася наказанието. И при все това журналистите и интервюиращите никога не ги питат за това очевидно противоречие. Зелените партии са усмивани заради тяхната политика, насочена към ненарастваща икономика. Но какво би могло да бъде по-разумно и ефективно? Според тази политика не трябва да има растеж, а значително ежегодно намаляване на скоростта, с която използваме природните ресурси. Това намалява деструктивното производство, като се извлича повече от по-малкото, като нещата се правят толкова дълготрайни, колкото позволяват технологичните познания, като отпадъците се рециклират обратно в производствения процес и по този начин се намалява необходимостта да се взима повече от планетата, като се изолират сградите, за да се занижи количеството гориво, необходимо за отоплението им, и като се насърчава местното производство за местна консумация, за да се понижи необходимостта от транспортиране, голямото количество камиони, шосета и дъре списъкът на начините, по които можем да извлечем повече от по-малкото чрез здравия разум, е безкраен. Това ще доведе до устойчива, стабилна държава, до икономика, при която от земята няма да се взима повече, отколкото тя може безопасно да усвои. В бъдеще няма да имаме нужда да взимаме изобщо нищо от земята за нашите горива, защото няма да има такава необходимост, след като разберем естеството на енергията и как да я впрегнем за топлина и сила. Теорията, която се опитва да оправдае растежа като начин за премахване на страданията, се нарича капка по капка. Съществува убеждението, че ако се позволи на богатите да експлоатират и да стават все по-богати, така на върха ще се натрупат пари, които капка по капка ще отиват в надници и услуги, за да се осигури прихода на онези, които се намират по-долу в икономическата скала. Същото оправдание се прилага и за държавите. Ако богатите стават все по-богати, те ще търгуват с бедните и парите бавно ще потекат към тях. Проблемът е, че това не действа, и банкерите на братството знаят, че не действа. Не се и предполага да действа. Повечето от парите остават в близост до върха на пирамидата, защото колкото по-близост е до върха, толкова повече ли плащат.
Онези на дъното трябва да преживяват с остатъците, които падат от масата на богаташа, и които, просто казано, са онова, което наистина изтича. На дъното на пирамидата повечето от хората по света се борят дори за насъщните си потребности, а често и не. Успяват да ги задоволят. Повече от век светът изживява период на бърз икономически растеж и при все това половината от населението на планетата живее в относителна или абсолютна бедност. Около 1 милиард живеят в пълна бедност, определението за която е условия на живот, характеризиращи се с такова недохранване, неграмотност и заболеваемост, които са извън всяко приемливо определение за приличен живот. Но заблудата от растежа, капка по капка, е хипнотизирала всички политически движения, с изключение на зелените партии. Запитайте някой капиталист, комунист, социалист или либерал-демократ за начин за икономическо подпомагане и те ще ви дадат версия на вземи, направи и изхвърли, основаваща се на бавното капене. С повишаване на частотите и разширяване на съзнанието тази илюзия се отхвърля от милиони хора и техният брой ще нараства с още по-голяма скорост. Дори онези, които някога са отхвърляли или пренебрегвали анализа на зелените, започват открито да поставят под съмнение. Икономическата лудост, която ни е втълпено да почитаме. Финансистът милиардер Джеймс Голдсмит казва следното в лондонския Таймс. Икономическият растеж е начин за измерване на успеха, а науката и технологиите са негови основни оръжия. Това твърдение е в основата на съвременната мисъл, но аз го поставям под съмнение. Водещото съвременно общество, Америка, е родило най-големия в историята избрик на икономически растеж и материален просперитет. През изминалите 50 години нейният вътрешен брутен продукт, БВП, е нараснал от 1,5 долара трилиона на 5,9 долара трилиона, изчислено в твърди, коригирани според инфлацията долари. Американската наука и технологии са постигнали невероятни изобретения. И при все това американското общество е тежко болно. Все още ще има добичета на братството, които ще се опитват да задържат и оправдаят всичко онова, което описах, защото те вярват, че лично за тях това е най-доброто, и затварят умовете си за променящото се съзнание. Но опитът да се подкрепи тази икономическа лудост ще е като да се опитвате да запушите дупките в рушащата се дига. Защото на всеки процеп, който успеете да възстановите временно, ще изскочат дозина други, докато цялата дига не бъде отнесена. Икономическата система трябва да си отиде и ние трябва да спрем да и кратко сътрудничим. Онова, което трябва да осъзнаем, е организираният от братството срив на глобалната икономика с намерението да се въведе Световна централна банка, обещаваща да я възстанови. Това е тяхното намерение и докато никой не иска повече от мен системата да бъде разрушена, ние трябва да се противопоставим на централизацията и на използването на срива за откъсване от системата. Можем да очакваме крах на глобалните стокови пазари, какъвто братството без проблеми би провокирал, и това ще повали системата. Застрахователните компании, които все по-често се изправят пред искове, породени от престъпления и природни бедствия, и малцината, които могат да си позволят растящите застрахователни премии, вече усещат, че промените стесняват кръга. Добавете към това финансовите последици от променящото се отношение към живота, крайностите във времето и геологичните явления и ще видите, че дните на икономиката на лудницата са преброени. Продължавам да подчертавам, че единствената опасност е, ако позволим крахът да оправдае по-нататъчната централизация. Ако това стане, системата ще бъде възстановена с още по-голям контрол. И така, какво можем да направим? Не мога да кажа какво точно ще стане, защото никой не знае в подробности какво ще донесе бъдещето или как ще използва човечеството правото си на свобода да реагира. Но ако искаме да сложим край на властта на икономическия елит, трябва да се придвижим от голямото към малкото. От централния контрол към контрола на общността и индивида, от хората в служба на технологиите към технологиите в служба на хората. Пробуждащите се хора настояват за тези промени и те така или иначе ще бъдат необходими, когато в световния икономически ред се появят пробойни под ватерлинията и той потъне. На събитията ще се реагира по всевъзможни начини и ние ще трябва да се придвижваме много бързо. Ще видим, че всички ние зависим един от друг, а духът на общността ще се завърне на истинския велик път. По време на индустриалната ера тенденциите са следвали друга посока. Финансовата власт е била концентрирана в ръцете на все по-малко и по-малко хора с цената на инсталирането на технологии за масово производство и необходимостта от конкуренция с другите страни. Това е дело на банкерите. Виждали сме как малкият бизнес се проваля, сблъсквайки се с нечестната спекулативна конкуренция на големите банки и корпорации, които са контролирани от братството. Благодарение на тази икономическа несправедливост националните компании са се разраснали и са се превърнали в мултинационални, които носят огромна власт по целия свят. Много от тях имат по-голям годишен оборот от много страни и това им дава сила да експлоатират тези страни и дори да ги управляват зад кулисите. Това води до гротескната гледка на обработваемите земи в бедните страни, които се използват за отглеждането на луксозни растения за богатите. Това често е подстрекавано от мултинационалните корпорации и корумпираните политици на братството. В книгата ми «Не трябва да е така» има глава, озаглавена «Празни стомаси и шоколади».
Тя е наречена така, защото, според Оксфам, повече от половината деца в Гана са недохранени, докато на половината от обработваемата земя в Гана се отглежда какао за западната шоколадова индустрия. Други статистически данни, които използвах в тази книга, показват, че 400 000 деца умират всяка година в Бразилия от болести, причинени от глад, като в същото време Бразилия е един от най-големите износители на храни в света. Докато тези деца живеят и умират в бедност. Земята, която може да ги изхрани, се използва за увеличаване на печалбите на мултинационалните компании и света на богатите изобщо. Това манипулиране на търговията и дълговете от страна на Запада е породило почти невероятна ситуация, при която всяка година от бедните страни изтичат повече пари в богатите, отколкото обратното. Спомнете си това следващия път, когато видите западни политици да говорят за помощта, която изпращат на бедните, или когато чуете хора да критикуват тази помощ, защото благотворителността започва от родината ви. Не, не е така. Експлоатацията започва в родината ви и се изнася по целия свят. В новият утрешен свят благотворителността ще се използва само в разказите за човешката история. Ще има даване и получаване, но няма да има зависимост, а следователно и благотворителност. Днес благотворителността съществува само защото експлоатацията и манипулираната зависимост са породили необходимостта от нея. Системата ни контролира чрез зависимостта. Тя ни прави зависими от нея за всички неща от първа необходимост – храната, дрехите, топлината и покрива. Това е нейната амбиция, вдъхнове. Но от Луцифер и до голяма степен е реализирана. Тази зависимост за нещата от първа необходимост означава, че ние трябва да играем играта на системата или няма да оцелеем. Първият приоритет на всяка нова икономика трябва да е намаляване, а след това отстраняване на зависимостта от системата за тези неща. Когато имате достатъчно храна, дрехи, топлина и покрив, незабавно получавате и възможност за избор. Вече не трябва да правите онова, което системата изисква от вас. Отстраняването на зависимостта налага разрешаване на централизираната власт във всички области на нашия живот. В икономически и политически план това означава, че малкото, а не голямото, е хубаво. Ударението ще пада върху обединяването на общностите, за да задоволяват потребностите си и да не бъдат зависими от система, върху която нямат контрол. Тя вече до толкова е изглупяла, че ако някой пусне слух на токийската фондова борса за извършването на финансово убийство, ефектът от удара може да се отрази върху живота на хората, живеещи от другата страна на планетата. Увереността в себе си и самозадоволяването на насъщните потребности ще бъдат основния модел за бъдещата икономика, защото това намалява зависимостта и връща властта на хората. При този възглед за икономиката народът на Гана ще се изхранва с храната, отглеждана на собствената им земя. Нуждите на местното население ще се задоволяват на първо място, а не нуждите на мултинационалните шоколадови фабрики. Победните страни са убеждавани и манипулирани да повярват, че най-добрият начин за успех е да използват земята си за отглеждането на култури изцяло за продан на западните мултинационални компании и да използват тези пари за внос на храни от Запада. Това означава, че Западът не може да загуби. Той произвежда шоколадовите изделия, за да ги продаде обратно на места като Гана срещу печалба, а освен това им продава и храна. Дори нещо повече, той контролира цената на културите, отглеждани изцяло за продан, които внася от тези страни, и продуктите и храните, които изнася за тях, защото Западът контролира финансовата система. Или по-скоро братството го прави. Страните от третия свят знаят, че ако откажат да приемат тази несправедливост, мултинационалните компании ще се преместят на друго място, като настоят някоя бедна страна срещу друга в свой интерес. Начинът за излизане от оковите на контрола чрез зависимост е да се произвеждат нещата от първа необходимост на местна почва, когато е възможно. Местното производство за местни нужди ще ни бъде така или иначе наложено от времето, геологичните, политическите и икономическите катаклизми. Единственият ефикасен отговор на всичко това ще се появи на местна почва. Погледнете какъв хаос може да причини една снежна буря, ураган или период на обилни валежи. Представете си какво ще стане, ако всичко това се увеличи. Ще видим. Точно колко слаб е нашият модерен, технологически свят, когато се изправи пред реалността и силата на природата. Споразумението ГАТ, което е предназначено да отвори света за още по-голяма конкуренция като отстрани импортните бариери, отново е елитът на илюминатите в действие. Ако искате да направите всички държави по света зависими от системата, митът за свободната търговия трябва да бъде продаден и внедрен у хората, защото без свободната търговия силните повече няма да могат да експлоатират слабите в същия мащаб. Истината е, че търговията никога не е била свободна в съвременното общество. Тя е лиценз за експлоатиране на слабите. Споразумението ГАТ е опит на елита да породи повече контрол и зависимост. Онези политици и икономисти, които не могат да видят истинския дневен ред, лансират ГАТ в отчаян опит да намерят повече места, където да продават продуктите и да генерират растеж. Но, разбира се, все още има прекалено много хора и прекалено много пари и на всеки, който продава повече в резултат на това. Споразумение има друг, който продава по-малко.
Онези, които продават повече, ще бъдат онези, които продават най-евтино и ще са готови да експлоатират хората и планетата, повече от опозицията. Защото на всеки победител трябва да се падат повече от един загубили. Превърнали сме търговията и икономиката в спортно състезание, в един вид икономически олимпийски игри. Говорим, че Япония се откъсва напред или Корея напредва бързо, докато по-голямата част от света никога не стига до стадиона. Вярвам, че ще настъпят събития, които ще намалят производството на петрол, кокаинът на системата. Тя е пристрастена към петрола и оцелява само като консумира и го оценява на стойности, които не отразяват реалността, в която той е в ограничено количество и нанася невъобразими щети на природата. Отстранете петрола и по същество няма да има система. Ако това стане, ще се сложи край на безумната ситуация, при която една страна изнася продукт в другата част на света, докато внася обратно от онази част на света друга версия на същия продукт. Това е оправдано в името на избора, но какъв е този избор? Изборът да разполагаш с 10. 20, 100 различни шампуана, от които да купиш, всички от които са едно и също нещо в основата си с едни и същи компоненти. А какво да кажем за отказаната възможност на хората да излизат на слънце през определени периоди от годината, защото системата, която говори за избор, е унищожила озоновия слой до такава степен, че ракът на кожата се превръща в епидемия в някои райони. Знаете ли, че продуктите често се транспортират от страна в страна, като всяка добавя нов компонент, защото това е най-евтиният начин за производството им от мултинационалните компании. Нашите пристанища и летища са пълни с кораби и самолети, използващи гориво и ресурси, причиняващи огромно замърсяване, когато повечето от тях не са необходими. Те не служат на никого другиго, освен на мултинационалните корпорации и банкерите. На практика те съвсем не удовлетворяват потребностите и избора, а отказват и двете на повечето хора. През следващите години държавите и общностите ще бъдат позагрижени да задоволяват собствените си насъщни нужди, отколкото да изнасят своите продукти по света. Това ще отключи страшно много творчески сили. Ако икономическата система е начинът хората да бъдат контролирани и насилвани да се съобразяват, помислете какви възможности ни очакват след краха и кратко или ако се откъснем от нея и този натиск бъде елиминиран. Китайската дума за криза, уейче, означава както опасност, така и възможност. Докато падането на системата може да се разглежда като опасност за нас, то наистина е възможност за разгръщането на цялата безкрайна сила на човешката изобретателност. Тя е държана в плен от системата, при която мисленето е последното нещо, което се иска от нас. Заповеди се издават отгоре от малцина, а множеството прави това, което му е заповядано. Тяхното мнение не се иска, те са третирани като роботи. Ако искате да намерите най-добрия начин да направите нещо, не питате шефа на офиса, а онези, които вършат работата ден след ден. Но тези хора рядко са търсени за консултация. В бъдеще няма да има ние и те, нито заповеди отгоре. С напредването на бунта на роботите онези, които сега налагат възгледа си на другите, ще бъдат в една и съща лодка с всички останали. Икономическата дезинтеграция, причинена от многобройни причини, ще ни предостави празен лист хартия, върху който да започнем наново. Завъзващите се честоти ускоряват у нас желанието за контрол над собствения ни живот. Това ни води към по-малки икономически единици и желание да се откъснем от настоящата система доколкото можем. Необходимостта да вземем мерки в зората на краха ще наложи същия курс на действие. Най-малкото през периода на прехода ударението ще пада върху бартера, стоки и услуги в замяна на стоки и услуги, като често малки суми ще сменят собствениците си или изобщо няма да се използват пари. Това разширяване на бартерните сделки се извършва днес. Пробуждащите се хора ги използват, за да излязат от системата, доколкото могат, а са. Нарастването на безработицата милиони хора виждат, че системата повече не може да се грижи за тях и семействата им и няма никакви изгледи за това. Този подход ще бъде от решаващо значение. С намаляването на социалните осигуровки и използването им за превръщането на хората в нещо малко повече от роби на системата. Когато написах «Не трябва да бъде така», публикувана през 1990 година, изтъкнах една бартерна система, наречена SORMT. Навремето успях да намеря само три примера за нея, действащи в Англия. Днес, само няколко години по-късно, има безброй действащи системи SORMT. SORMT е съкратена от «Система за осигуряване на работни места и местна търговия» и тя преодолява ограниченията на парите. При сегашния икономически ред парите са всичко. По време на рецесия, когато парите са недостатъчно, уменията са заключени вътре в хората. Няма пари, с които да се заплати за уменията им, като по този начин им се позволява да платят на други за техните умения. Много от потребностите на хората и техните общности се ограничават, когато има умения, които да ги подсигурят. SORMT освобождава тези умения. Тя действа последния начин, измисляте валута. Името няма значение, защото тя всъщност не съществува материално. Това са просто въображаеми единици за обмяна.
Когато се присъедините към Sormed група, получавате списък на всички умения и приноси, предлагани от другите членове. Съставяте списък на всички неща, които можете да правите. Може да е всичко, от гледане на бебета до поправяне на къщи. Ако се нуждаете от нещо, което член на групата може да осигури, свързвате се с него и се договаряте за цената във вашата валута. На остров Уайт, където живея, една група е нарекла своята валута Уайт и това е името, което ще използвам тук, но то може да бъде всякакво. Да кажем, че се свържете с автомонтьор от групата и се договорите за цена от 50 уайта за поправка на колата ви. Когато работата е свършена, звъните на Sormed координатора и казвате: впишете 50 уайта в сметката на Еди кой си и впишете като дълг същата сума в моята сметка. Сега механикът разполага с 50 единици, които може да използва за закупуването на вашите усилия или нечии други от групата, а вие сте се обвързали да дадете 50 единици за извършената работа и на групата. Никакви пари не са сменили собственика си, но колата ви е поправена, а механикът ще направи вноска за всички услуги, от които може да се нуждае. За момента може да се наложи да се изхарчат някакви пари за закупуване на артикули от системата, може би някои свещи или части за мотора в този случай, но в някои Sormed групи дори магазините предлагат храни и стоки в замяна или частична замяна на бартер. Може да продължите и по-нататък и всеки член да се обвърже с разнообразни дейности за онези членове на общността, които не могат да дадат своя принос поради болест или немощ. Но много малко са онези, които не могат да предложат нищо. Един от начините за управление на Sormed е да имате часова ставка за всеки, така че времето да се измерва поравно. Можете още сега да започнете, колкото по-рано, толкова по-добре, да изграждате икономика на общността, колкото е възможно по-независимо от световната система. Колкото повече живеем извън тази система, толкова повече ще отслабва властта на банкерите на братството. Пуснете обява във вестника и свикайте публична среща или просто съберете неколци на приятели, които според вас може да се заинтересуват. Във вашия район вече може да има Sormed група, към която да се присъедините. Няма правила, които да се спазват. Всяка група изчислява кое е най-добро за нея и научава от опита как е най-добре да процедира. Тези Sormed групи могат да станат доста големи, но най-добре е да се ограничат до лесно управляема бройка. Важното е да се създадат и да започнат да функционират възможно най-бързо, за да се намали зависимостта от братството и да се ограничат хаосът и страданията, когато сегашната система колабира. При новата икономика ще се нуждаем от местни кооперативи и компании, притежавани от общността за дистрибуцията на храните. Просто е глупаво храните да се отглеждат в един район и да се изпращат на дълги разстояния до други населени места, докато те изпращат своите продукти в друга посока. Ролята на хранителните кооперативи ще е да събират храните от местните фермери и производители и да ги разпространяват в местните магазини и пазари. За да откликват наистина на местните нужди, тези кооперативи трябва да бъдат контролирани от представители на цялата общност, не само от фермерите и производителите. Ще се нуждаем и от комунални организации, в които са представени всякакви възгледи и потребности и които да координират производството и дистрибуцията на нещата от първа необходимост до всеки от общността. Тяхното официално поръчение ще е да се грижат никой да не остава без храна, топлина, дрехи и покрив. Това може да стане много по-бързо и ефикасно чрез местните общности, тъй като те ще могат да контролират собствения си живот и ще се освободят от бариерите, налагани от сегашната система върху всяка дейност, която се извършва самостоятелно от нейната структура. Тези комунални икономически кооперативи също ще определят кои внесени в общността стоки и продукти могат да се произвеждат на място. След това ще търсят начини да заменят вносната са местна продукция. Наред с бартерните сделки, може да се борави с местни валути и ще се разработят местни банки, които да насочват парите към местната икономика. Тези банки не трябва да правят от парите пари, а само да покриват разходите. Ако ще правим промени, за да гарантираме, че икономиката служи на хората, трябва да се сложи край на системата да се правят пари от пари. Трябва да спрем да изписваме цифри на компютърния екран и после да начисляваме лихва върху заетите пари, които не съществуват, ако искаме контролът да спре. Парите трябва да бъдат форма на размяна и измерение на производителни работи, а не начин за увеличаване на богатството за нищо. Тези нрави са превърнали глобалната икономика в гигантско казино са нагласени карти в интерес на малцинството. Не внушавам, че местните икономики на общностите трябва да са откъснати една от друга. Точно обратното. Когато е възможно, ще се извършва търговия, но тя ще е от взаимна и равнопоставена полза и за двете участващи общности и до голяма степен ще се основава на бартерната система на размяна, вместо на финансови сделки. Не виждам нужда от търговия с нещата от първа необходимост, освен в случаите, когато дадена общност не може да ги осигури сама. Както ще видите в следващата глава, аз твърдя, че ние се нуждаем от по-тесни връзки между общностите, а не от засилване на разделението. Но защо трябва ненужни и деструктивни икономически мероприятия, които правят всички общности зависими от външни сили, да бъдат основа за сътрудничество? Определено ожесточената конкуренция между общностите, каквато поражда подобна система, обезкуражава самото сътрудничество, на което искаме да сме свидетели.
Време е хората с различен произход, вяра, цвят и възгледи да се обединят и да си сътрудничат за доброто на цялото, а не да се конкурират за доброто на малцина. Мога да препоръчам една книга, След катастрофата, от Guy Donesi, Greenprint, която предлага много съвети и примери как да изградим местна икономика, в която хората могат да се освободят от лапите на националния и международния контрол. Не позволявайте на никой да ви казва, че е невъзможно. Възможно е и става сега. Местното производство за местни нужди е посоката, към която ни насочва променящото се съзнание и икономическата необходимост. От тези преживявания ще разберем също, че ни е било втълпено да приемем един изопачен възглед за производителността. Продали са ни линия на поведение, според която, ако централизирате производството си, можете да произвеждате нещата по-евтино. Това би могло да е вярно в отделни случаи, но не в повечето. Повечето от тези продукти са по-евтини в магазините, само защото не отразяват пълните разходи. По производството и дистрибуцията им. Нека ви обясня какво имам предвид. Ако нещо се изработва или отглежда на местна почва и се продава възможно най-близо до мястото, където е произведено, цената на практика ще отразява пълните разходи по производството и дистрибуцията. Не всички, но повечето от тях. Не е такъв случаят с централизираното производство. Когато централизирате, са ви необходими огромни камиони за доставка на тези продукти. Нуждаете се от милиони такива и те трябва да стават все по-големи и деструктивни с засилване на централизацията. Те консумират изкопаеми горива с изумителна скорост, като изразходват по галон за по-малко от 10 мили. За да се справим с тези камиони, трябва да построим повече магистрали и околни пътища на невероятна цена. Налага ни се да харчим пари за поправянето на магистрали и шосета, водо и газопроводи, сгради и пътни настилки, всички повредени от все по-голямото тегло на камионите. Налага ни се да правим вноски за медицинско обслужване заради нарастващия брой на пътните катастрофи и влошеното здраве, причинено от замърсяването и стреса да живеете покрай натоварени шосета и камиони, които разтърсват дома ви и ви лишават от спокойствие и тишина. Налага ни се да харчим повече за системата на социални помощи, защото бизнесът, основаващ се на човешка сила, който е обслужвал местната общност, е бил закрит заради гиганти, основаващи се на машините, които до голяма степен служат само на акционерите и възможностите за печалба. Финансовата спекулация, а не човешките потребности, доминира в индустрията, точно както се казва в протоколите на илюминатите. Нито един от тези разходи, които изброих, не е отразен в цената на продуктите, които са произведени по този начин. Вие плащате за тях веднъж магазина и веднъж с данъците си. Докато цената на унищожението на околната среда дори не се признава. Те се прехвърлят на следващите поколения, които след прераждането можем да сме ние. Всичко това поражда илюзията за производителност, която е замазала очите на милиарди хора и ги е накарала да приемат централизацията като прогрес. Когато тези разходи трябва да бъдат отразени в продажната цена, местното производство често пъти се оказва по-евтино, особено неща от първа необходимост като храната. Пакетираната и заводски приготвената храна е далеч по-скъпа. Отколкото да си купите пресни продукти местно производство и да си ги приготвите сами. Националните и мултинационалните конгломерати от хранителната индустрия трябва да намират начини да вземат един картоф или един морков и да добавят към неговата стойност, колкото могат повече. Това става, като превръщат обработените, пуснати на конвейер полуфабрикати в чипс, пайове или каквото и да е. И тъй като храните, произведени по този начин, трябва да изминат големи разстояния, преди да бъдат изядени, към тях трябва да се добавят химикали и консерванти, което увеличава разходите за медицински услуги поради въздействието, което оказват върху човешкото тяло. Това е върхът на отровите, съдържащи се вече в храните, като последица от селскостопанските методи, основаващи се на химикали. Хранителните гиганти могат да осигурят големи печалби от онова, което в началото е било картоф или зеленчук, струващ само няколко пенита. През следващите години ще станем свидетели на връщането към практиката да се купуват пресни местни продукти и да се приготвят в домашна обстановка на много по-ниска цена. Централизацията на производството и политическият контрол са допринесли за смъртта на общността. Политиката на системата «разделяй и владей» е унищожила духа на общността, сътрудничеството и местната самоувереност. Местните пощи и малките магазинчета са затворени. Същото е станало с местните училища и децата трябва да се извозват с автобуси от населеното място до големите, често безлични, централизирани училища. Родителите им също трябва да пътуват до работата си, тъй като централизацията е затворила местните фирми и е създала необходимостта от масово пътуване до работното място в града и обратно с всички пътища, обществен транспорт и замърсяването, и разходите, които влекат след себе си. Хората са принудени да започват и да приключват всеки работен ден с задръствания или претъпкани влакове наред с всички останали в същата ситуация. По-голяма част от времето им минава в работа и пътуване и им остава по-малко време за семейството, приятелите и живота в общността. Правителствата говорят за необходимостта от семейни ценности, като в същото време лансират система, която разделя семействата през по-голямата част от деня и предизвиква напрежения, на които много връзки не могат да устоят.
Все повече хора вече осъзнават, че ако намалите броя на исканите неща, ще се нуждаете от по-малко пари, за да живеете. Това опростяване на живота може да ви дари с най-ценните дарове, време и избор. Друга последица от централизацията е зависимостта на общностите от една или малко на брой компании за икономическия им стабилитет. Когато тези индустрии западнат или компаниите решат, че за тях е по-добре да направят централизацията някъде другаде, населението се разорява, защото икономическата му база е много ограничена и зависи от чепа хора. Икономиките на общността, които ще се развиват през следващите години, няма да страдат от такава липса на разнообразие. Мултинационалните компании, които използват силата си, за да експлоатират хората й. Планетата няма да преживеят трансформацията. Разширяването на съзнанието ще обезпечи минаването им в миналото. Бизнесът ще претърпи фундаментална преоценка на стойностите и мотивите, защото еволюцията на съзнанието не се ограничава само с слабите и бедните. Тя докосва всеки, който е подготвен да отвори ума си и да тръгне с засилващия се поток. Искам отново да наблегна, че в критиката си на икономическата система не осъждам, нито съдя хората. Аз оспорвам мисловните модели, които контролират хората и служат на системата. Управителите, чието ежедневие е подложено на засилващото се напрежение от изготвянето на финансови отчети и данни за растежа, са също жертви на тази лудост като онези, които наемат или не наемат на работа в завода. С всеки ден все повече победители намират работата си незадоволителна и безсмислена. Техният истински аз изплува на повърхността и в съзнанието им навлизат нови възгледи и стойности. С продължаването на този процес те ще започнат да си задават много въпроси, каквито никога преди не са си задавали. Сред тези въпроси ще са: за какво всъщност служи моят бизнес? За какво всъщност сме ние тук? Дали само да трупаме пари, колкото се може по-бързо? За това ли е целият живот? Може би сме тук, за да изпадаме в ужас, ако всяка година не продаваме повече неща. Знам, че много бизнесмени вече си задават тези въпроси и осъзнават, че те също са жертви. Новият бизнес, който ще израсне от пепелищата на старото, по-скоро ще служи, отколкото да експлоатира, и ще преценява своите успехи въз основа на следните критерии. 1. Процесът на производство, дистрибуция и продажба на продукта нанася ли някакви вреди на планетата и на естествените системи за поддържане на живота. 2. Дали бизнесът експлоатира света, вместо да допринася за излекуването му, да служи на човешките потребности и да го превръща в по-добро място за хората и всички форми на живот. 3. Дали бизнесът наранява или експлоатира животните душевно, емоционално или физически и причинява ли им някаква болка и стрес. 4. Дали бизнесът експлоатира хората с цел максимално увеличаване на печалбата. Плаща ли им по-малко, отколкото струва трудът им, защото мога да използвам икономическата си мощ, за да ги накарам да приемат каквото им се предлага. Експлоатирам ли доставчиците си или по слабите страни и хора, като злоупотребявам с икономическата си власт над тях. 5. За да е печеливш бизнесът, необходимо ли е други хора или страни да губят? 6. Ангажираните в този бизнес чувстват ли, че са част от процеса на вземане на решения и че им е предоставена възможност да разгърнат целия си творчески потенциал, или чувстват, че творческите им сили не отговарят на строгата корпоративна структура, в която максимализирането на печалбата е единствената движеща сила? Ако отговорът на някой от тези въпроси е да, имаме бизнес, който ще потъне в променящото се съзнание на колективния ум на човешката раса. Новият бизнес ще се опита да гарантира, че всеки, включително Земята, ще печели от икономическите мероприятия. Ние се придвижваме от икономиката печели-губи към икономиката печели-печели. Новият бизнес няма да има строги структури. Вместо това ще развие свои начини за работа и действие, изхождайки от ценности като грижа, споделяне, съчувствие, екологична отговорност, любов в най-широкия смисъл на думата, мир, хармония, истина, справедливост и уважение. Въз основа на тези принципи всеки бизнес ще се развие по начин, който най-добре отговаря на ангажираната общност и хора. Пъстротата и разнообразието ще заменят днешното централизирано еднообразие. Можете да отидете в почти всеки град на света и да видите едни и същи имена и фасади на магазини, координирани от някоя централизирана мултинационална корпорация. Културата, създадена в САЩ, се налага на цялото човечество, като по-голямата част от печалбите се връщат обратно в централния офис за сметка на местните хора и тяхната местна култура. Промените, които описвам, ще сложат край на тази злокачествена експанзия. Един изпълнителен директор от корпорация от типа на мултинационалните ни каза, че вече вижда как това отхвърляне на еднообразието намира израз в цифрите на продажбите им. Те вече не могат да продават един модел по целия свят. Хората търсят индивидуален дизайн, който ще им позволи да изразят своята индивидуалност. Може да изглежда като противоречие, но придвижването към разбиране на единството на цялото съзнание ще доведе до желанието хората да се изразяват по начини, които подчертават безкрайното разнообразие в единството.